Глава 10. На сутринта Амприс се събудила и се озовала в собственото си креватче, сгушена плътно под одеялата. Субия беше сложила там, предполагаше тя. Суби винаги го правеше, за да не ги хване Лейди Ленит. Израил седна в гнездото си от възглавници, прозя се силно и протегна рила си до максималното му разширение. «Слънцето грее», казва тя. Светла и весела, тя вече преливаше от планове. Хайде да си направим пикник. Емприс въздъхна от вълнение. Тя обичаше, когато Израел планираше специален повод. Кога? Днес. Ще го направим грандиозен обяд на открито. До обяд слънцето ще е топло. И знам идеалното място. Поляната край потока, предположил Амприс. Израел се засмя с одобрение. Разбира се. Аз ще нося кожени одежди, а ти вълна. Има стари костюми в складовете, в които можем да се облечем представи си, че сме придворни дами от старата династия на Роверо, кой? Моят прадядо. Той е този, който е построил тази ложа. Каза нетърпеливо Израил. Тъй като си правим исторически пикник, не трябва да се качваме до сечището на скимери. Вместо това ще вървим пеша. Амприс примигна. Това е дълго изкачване. Не бъдете мързеливи. Ние ще вървим, каза Израел. Ще вземем дебели одеяла, които да постиламе по земята и само един роб, който да ни служи, да вземе Москар, каза Амприс. Той е достатъчно силен, за да понесе всичко. Зелените очи на Израел блестяха. Когато излезе от сутрешното си измиване, кожата е омазана и блестяща, намазаната с кожа туника, изрязана отзад, за да скрие опашката си, както се изискваше скромност. Тя сграбчи Ампри за ръката и тръгна по коридора към централната част на хижата. Там те спряха до главното стълбище, задъхани и кикотещи се. Исраил помоли една страница да се приближи до нея. Той дойде веднага, поклони се ниско. Да, ваше височество. Занеси съобщение на готвача. Пожелавам си пикник, приготвен за днес. Ще искам крем карнела, много плодови тарталети, захаросани гранули и подправени антас, Страницата се поклони отново. Простете ми, Ваше Височество, но се предполага, че ще вали. Израел го погледна студено. Да съм ти искал мнението. Не, Ваше Височество, тогава мълчи Израел, се обърна към Амприс. Можете също така да изберете две от любимите си храни. Амприс се радваше нетърпеливо. Благодаря, искам, но няма месо, каза строго Израел. Отказвам да те гледам как гризеш костите. Пикантни. Надявам. Се, че бесе, пе ще попита. Исраил си изплези езика. Това е робска храна. Тя сведе поглед, за да прикрие разочарованието си. Подправките бяха вкусни, но тя знаеше кога Израил няма да отстъпи. Може ли да си взема кекчета? Израил се засмя. Винаги искаш кексчета. Какво друго? Амприс мислеше усилено, но не можеше да се сети за нищо допустимо освен за тези мънички, съблазнителни сладки. Те се топят на езика с най-изисканите аромати. Тя преглътна, вече купнееше за тях. Много кексчета, каза тя. Израел въздъхна снисходително и върна погледа си към страницата. Чухте това? Да, ваше височество. Израел размахва пръсти в знак на уволнение. Гледайте да бъде направено. Да, ваше височество страницата. Бързо се отдалечи, Изра се обърна към Амприс с чувство на задоволство. Там, каза тя, много ми харесва идеята ми и на мен ми харесва, казва Ампир. Хайде да отидем и да си изберем костюми. Двамата се качиха на горния етаж, но един глас ги повика обратно. Принадлежал е на тачун седми мъж, мършав, и с кожа пъстра в тонове на ярко сино и зелено. Той беше един от израиловите братя по яйце на име Овиел. Израел и Амприс го презираха. Къде отиваш? Той. Настоя. Израел вдигна главата си много високомерно. Аз не ви отговарям. Той се намръщи. Това е граждански въпрос. Можеш поне да бъдеш учтив с мен, Израил. В края на краищата, един ден, аз ще бъда вашият канцлер, не и докато съм жив. Двамата братя се спогледаха. Амприс, чувствайки се неудобно от спора, се опита да мине покрай Израел и да продължи нагоре по стълбите, но Израел е спря. Иди и го ухапи Амприс, заповяда тя. Ухапи го и го разклати достатъчно силно, за да му прекършиш клещавия врат. Амприс се взираше в Израел с изненада, дори когато козината и стоеше накрая в смесено смущение и раздразнение. Не хареса, че Израел използва този тон с нея. Това беше рядкост и се правеше само на публично място, но накара Амприс да се чувства незначителен като прах. Това беше тонът, който всички благородници използваха с робите си, същества, които бяха игнорирани и използвани като мебели. Самата команда беше в лош вкус, дори не е смешно и че смутен Ампри още повече. Ампир не каза нищо. След миг, когато Амприс не помръдна, Овиел престана да изглежда разтревожен, без да обръща внимание на Амприс въпреки че погледът му трепна към нея повече от той се усмихна на Изра. Радвам се, че вашият домашен любимец не винаги ви се подчинява, вкусът на плътта ти ще отрови зъбите й, той се намръщи. Ти си лоша, сестро, ти си амбициозен, братко, отвърнала тя. Предупреден съм за вас. От кого? Знам, че се надяваш да получиш трона за себе си. Мислите, че съм слаба, защото съм жена, но забравяте примерите на историята. Ние сме били управлявани от три други женика аз, всички, от които са били безмилостни, смели и смели. Нито един от тях не е бил свален от своите роднини мъже. И няма да бъда, придворните приближаваха. Страниците минаваха по задачи и ги гледаха с любопитство. Ложата се раздвижваше в новия ден и този спор не можеше да продължи. Увил, сякаш усети това защото отстъпи крачка назад и се поклони. Само попитах къде отивате днес, Израел. Нищо повече. Не е нужно да бъдете толкова отбранителни, вие и вашият домашен любимец. Аз не се отбранявам, отговори студено Израил, но се пазя от вас. Очите му блестяха в отговор, но въпреки, че трепет премина през ручея му, той не го протегна. Ще открия кой е пуснал тази отрова в ума ти. Не обичам да откривам, че имам врагове, трябва да се концентрираш върху отглеждането на бойните си зъби, братко. Ще ти трябват. Израмо обърна гръб и продължи нагоре. Амприс я последва, поглеждайки през рамо на време, за да види Овилс Рил да се превръща в ярко пурпурно, когато си тръгва. Защо му говориш така? Амприс. Попита веднъж, след като бяха безопасно извън обсега на слуха. Защо го доса нарочно? Израил я погледна, когато влязоха в склада, смухлясали сенки и обвити в паежини. Шрика не отговори веднага. Вместо това тя отвори съндък и започна да вади старомодни стари дрехи, които миришаха на прах и консервант от камфан. Ампри скихна. Израел, моля, обяснете, каза тя. Много добре. Но това е тайна, която ви казвам. Разбирам. Израил и хвърли остър поглед. Няма да говорите за това на никого. Ясно ли е? Наранена, Аманда разшири очите си. Никога не споделям тайните ти. Никога. Сега не ми ли вярваш? Не, но трябва да внимаваш. Обещавам. Тогава ще ви кажа, че баща ми ми дава специални уроци напоследък. Ампри скимна. Тя знаеше за тези сесии, от които беше изключена. Това са уроци, които владетелят може да сподели само с този, който един ден ще управлява тръпка премина през Амприс. Понякога, когато играя, забравям колко си важен, колко важен ще бъда един ден, поправил е Израел. Да, вече съм достатъчно голям, казва баща ми, за да започна да изучавам политика и интриги. Баща ми ме предупреди да се пазя от Овиел. Неговият учител е амбициозен, казва баща ми. И учителят е научил Овиел на стария обичай на едно яйце брат, служещ като главен канцлер на държавата това е опасно за мен и баща ми казва, че не трябва да го позволявам. О, каза Амприс, впечатлен от такъв разговор за възрастни. Не може ли императорският баща просто да освободи учителя? Израил се засмя и наклони глава от едната страна на другата. Колко просто щеше да бъде? Амприс, ти си безценен. Амприс се надуваше от гордост, докато не разбра, че Израел и се присмива. Подпирайки ушите си, Амприс попита, какво не е наред с моето предложение? Твърде просто е, твърде очевидно. Баща ми казва, че е по-добре да държиш познат враг наблизо, където можеш да го наблюдаваш, отколкото да го отпратиш, където може да върши пакостите си незабелязано. О, каза отново Ампир. Тя мислеше за това, разбирайки, че сложността винаги е била желателна за една седма, дори за Израел. Самата Амприс предпочиташе нещата да са прости и директни. Ако учителят беше хвърлен в затвора, или дори включен в трудова банда за нечестието си, той нямаше да има възможност да причини пакости. Но тя не изрече на глас тази мисъл. Нямаше желание отново да й се присмиват. Когато избраха костюмите си и слязоха долу, утрото вече беше доста напреднало. Дойде една страница, за да каже на Исраи, че Лейди Ленит иска да я види. Моите комплименти към дамата, отговори Израел, но информирайте, че съм заед с друго и не съм свободен днес, Страницата се отдръпна, за да предаде съобщението си. Израел хвана окото и се засмя. Ела, каза тя, сграбчвайки ръката на Чичо си. Да вървим, преди да е намерила начин да ни спре. Те тичаха стремително през ложата, изпращайки слуги, съветници и придворни, които се отдръпваха от пътя си. Според протокола на съда, личната охрана на Израел трябваше да я придружи навън, но Шрика беше в лошо настроение днес. Тя и Амприс слязоха по стълбите на прислужницата в огромния кухненски комплекс, място, което винаги кипи с френетична активност. Кухнята осигури перфектно прикритие за двама младежи, които да избягат на открито, без да бъдат забелязани. В конюшните изкопаха стария москар масивен Аарун, чието петна бяха избледнели под тъпата му козина. Нежно същество, бавно на ум и безобидно москар не можеше да говори но се наведе доброволно към задачата да носи одеялата и кошниците с храна. Тих и стабилен, той се влачеше зад тях по дългата, стръмна пътека, която водеше по-високо в планините. Амприс обичаше да е навън. Зимното слънце стопли раменете й, за да компенсира хладния въздух. Тя повдигна ноздрите си към бриза и вдъхна безброй аромати, всички интригуващи и свежи. Над главите ни двама раптули плаваха и обикаляха по ветровитите течения. Размахът на крилата им беше огромен, хвърляйки бързи сенки по стръмната земя. От време на време те произнасяха вик, който отекваше надолу по планините, вейка, толкова див и примитивен, че Фамприс се разтрепериха тръпки. Като обърна глава назад, тя вдигна ръце към небето и се опита да изреве. Плачът излезе тънък и гърлен, смущаващия. Израел се обърна назад. Спри това! Защо издаваш такъв грозен звук? Не знам. Беше естествено. Отвратително е. Не искам да го чувам повече. Амприс се намръщи под смъмренето на Израел. Прости ми, каза учтиво тя. Не го правя правилно. Може би ако тренирам. Не. Амприс Гей се срещна с Израел. Тя виждаше само непоклатима строгост в зелените очи на Израел. Въздъхна, Амприс наведе глава. Да, Израел, каза тя в послушание няма да го направя отново. Ти си дама на двора, каза Израил, опитвайки се да не се спане в подгава на дългата си роба, тъй като пътеката става все по-стръмна. Тя спря задъхана в разредения въздух и сграбчи ствола на нарпийска фиданка. Ручият ти се отпусна и увехна на тръба на яката. Помогни ми тук. Може би, ако свалим тези костюми, докато стигнем до мястото за пикник, предложи Амприс. Тя намираше робата си за тромава и трудна за управление. Освен това, вонеше на камфан, запушвайки ноздрите и толкова много, че не можеше да спре да си обира носа. Не, каза Израел, не искам да се събличам. Това е част от играта, не помниш ли? Ние сме добри дами от двора и се изкачваме до подходяща гледна точка, за да гледаме как се строи ложата. Може да си щупим вратовете, мърмореше Амприс, бутайки Израел напред а след това се катереше непохватно над скалите. Тя издърпа подгава на дрехата си и го завърза на възел от пътя си. Побързайте, каза Израел. Спри да се оплакваш. Разваляш играта? Да, Израел. Помогни ми с този камък? Да, Израел. Амприс отново даде тласък на приятелката си отзад. И двамата въздъхнаха шумно. Гладът бушуваше в корема на Амприс и тя си мислеше за празника, който скоро щеше да дойде. Сега не е далеч, каза тя с задоволство, гледайки напред по пътеката. Благодаря на боговете, каза Исраил, силно повкайки. Тя отново дръпна въжето и едва не загуби равновесие. Това е най-краткият път нагоре, но не осъзнавах, че е толкова стръмен. Над тях огромният стар нарпин с усукания си от вятъра ствол и разперените клони стоеше приветливо, чакайки ги да заемат любимото си място сред чепатите му корени имаше едно последно изкачване над разбъркана купчина скали между тях и тяхната цел. Не трябва да сме придворни дами, които идват по този начин, каза Амприс, докато правеха пауза, за да си починат. Ние трябва да бъдем нашественици, опитващи се да пробият стените на двореца. Израил изплезил езика си, твърде задъхан, за да говори. Отдолу се чувик. Шокирани, както Амприс, така и Израел погледнаха. О, не, каза Израел. Амприс видял малък контингент от пазачи и придворни на половината път нагоре по планинската пътека. Човекът отпред им махаше. Друг ве и ка оттекна нагоре по планината и изпрати колесните рапти да отлетят. Амброс присвива уши и изръмжа. Фешам, каза тя с отвращение. Исраил се наведе към нея, взирайки се в далечината. Сигурен ли си? Да. Исраил издуха най-нероялното смъркане през ноздрите си тази жава. Какво иска? Амприс въздъхна. Той иска да вървим по обикновената пътека. Да се вози в скимер. Да взема дамите ти и да ги чакам. Да носим пелерините си срещу студа. Да има охрана. Да бъде напълно и напълно отекчен. Завърши Израил. Защо винаги трябва да разваляме играта си? Кой го е карал да се меси? Слез долу. Дойде. Зовът издигащ се към тях, докато ехото се спускаше от скалите и даретата. Раменете му увиснали, Амприс се обърнал да се подчини, но Израил я хванал за ръката. Зелените очи на Израил блестяха. Аз бягам, каза тя предизвикателно. Кой е той, че да ми заповядва? Но Израил. Бързо, заповяда Израил, обръщайки Амприс и бутайки я към скалите. Добре, продължавай. Можем да се скрием от тях и ще бъде по-добра игра от преди. Ако трябва да прекара целия ден в търсене на нас в планините, няма ли да е уморен и мръсен и да се гътне, когато се върне. Тя се засмя неприятно, с пресметлив израз на очите си, да го накараме да изхвърли натрупаната мазнина от опашката си. Това ще го научи да се намесва. Амприс хареса идеята, но беше заета да мисли напред. Ами ако баща ти те повика? Не, той не е, каза Израел. Освен това, едва ли ми пука. Не искам забавлението ми да се развали така. Ела, Амприс, Стой там и ме повдигни. Амприс погледна скалите, които трябваше да изкачат и свали костюма си. Би било по-добре, ако аз бях пръв и ти подадох ръка, тогава го направи бързо, заповяда Израел. Вече е ясно, че Тръмп е направил оценка на изкачването. Тя се изправи и бързо намери хватки за ръце и пръсти. Пред нея имаше перваз, където можеше да лежи неподвижно и да протегне ръка към Израел но дори когато стигнала до него, чула шумове и бързо задъхване на Израел. Поглеждайки назад, Амприс видя Израел да се изкачва точно зад нея. Тя започна да казва на Израел да чака, а след това си замълча. Когато Израил загуби самообладание, тя не слушаше никого. Амприс се издърпа на ръба и коленичи там на време, за да хване Израил за ръка. Тя се надигна, а Израил се надигна в суматоха от дълги крака, опашка и тромавата кожена дреха, която отказа да свали. Изцапана с пръст, затвори очи и се задъха. Под тях старият мускар стоеше в основата на скалите и бавно поклащаше рошавата си глава от едната страна на другата. Той не може да го направи, каза Амприс. И Израил отвори очите си и извади езика си. Върнете го обратно. Адът само ни забавя. Моля императорската дъщеря да се върне. Дойде, още един вик от групата по-надолу по пътеката. По Израел промърмори нещо задъхано и отново започна да се катери. Амприс се наведе към Москар. Върни се, каза тя в Абиро Патуа, който той разбираше най-добре. Върни се, не ни следвайте повече. Недоумение изпълни мрачните му очи. Той стоеше там, поклащайки се напред-назад, след това най-накрая се обърна и тръгна обратно надолу по стръмната пътека. Амприс, хайде! Израел! се обади. Амприс се изправи на крака и се обърна, точно когато Изра изкрещя. Внезапно дойде Израил, който се спусна по скалите, хлъзгаше се и се мяташе. Тя се търкулна покрай Амприс и се търкулна към Перваза. Ужасена, Амприс се хвърли след крещящите изра и просто успя да хване крака си. Израил висеше там, половината на Перваза и половината от разстояние. За един миг настъпи само мълчание. Амприс лежеше там, наранена и зашеметна, очудена, че изобщо е успяла да хване Изра. Израел, тя, прошепна. Ранен ли си? Първоначално Израел не отговори, а след това леко се размърда. Помогнете ми, каза тя, гласът ти беше приглушен и оплашен. Сграбчвайки крака на Израел с две ръце, Амприс дръпна с цялата си сила и най-накрая успя да измъкне Израел обратно на безопасно място. Шрика лежаха там, покрити скал. Дрехите й бяха скъсани. Кръв размаза главата и ръцете й. Тя лежеше неподвижно, дишането й плитко, очите й полузатворени, малки пулсации, подскачащи под тухото и тръпчинки. Ужасена, Амприс погали рила си. Израел, каза тя с нарастваща тревога. Лошо ли си ранен? Израел. Очите на Шрика се отвориха и погледът й се привърза към Амприс. Ти ме спаси, прошепна тя не ме остави да падна. Ам пристисна здраво ръката й и я е облиза. Разбира се, че не, каза тя, без да обръща внимание на това, което казва Израел. Можеше да събориш цялата планина. Можеше да умреш. Спаси ме, прошепна Израил и припадна. Страхът образувал буца в гърлото й и не я оставил да преглътне. Обедена, че Израел е тежко ранен, Амприс се опитва да събуди приятелката си, но не успява. Отпусната ръка на Израил – Амприс се покатери на перваза и погледна надолу към Москар, който бе спрял и се взираше в тях прикован. Пазачите и Фазминт махаха, и идваха колкото се може по-бързо, но все още бяха твърде далеч, за да помогнат. Емпри се обърна към Москар. Ела, каза тя спешно. Побързай. Старият Арун се размърда напред и по нареждане на Амприс остави кошницата с храна и се изкачи до перваза, където Исраил лежеше в безсъзнание. Дайте ми едно одеяло, заповяда Амприс. Трябва да я увием в него, за да не истине. Внимателно. Може да имаш щупени кости. Москър поклати рошавата си глава, ръцете му бяха нежни, когато вдигна Израил и дръпна одеялото около нея. Можеш ли да я пренесеш в планината? Това, попита инженер. Москва събра Израил в мощните си ръце. Той се движеше бавно, с безкрайна грижа. Докато Амприс се спускаше от скалите толкова бързо, че едва не загуби равновесие. В агония тя го наблюдаваше как се спуска надолу. Никога не се подхлъзва, никога не се подхлъзва. Той беше стабилен и сигурен, докато носеше скъпоценния си товар. След като слезе безопасно от скалите, Амприс вече не можеше да сдържа нетърпението си. Ела, настояваше тя. Побързай колкото можеш по-бързо. Ще доведат другите, оставяйки го тя се отправи надолу по стръмната пътека, плъзгайки се и падайки на задните си части повече от веднъж. Слизането надолу е много по-трудно, отколкото качването. Тя обаче не обърна внимание на безразсъдството му. Сърцето й затръшваше силно в гърдите и в ума й течеше непрестанна молитва. Моля не я оставяй да умре. Моля не я оставяй да умре. Когато стигна до Фазминт, тя се препъна и едва не падна в обятията му. Той е отблъсна грубо със съскане. Кажи, мир на теб, защото си от получилите от дясно. Тя е ранена. Тя припадна. Каза Амприс без дъх, поглъщайки въздух. Има кръв. Велики богове. Каза Фазминт с ужас и се втурна покрай нея, оставяйки я зад себе си. Стражите отдалечиха Исраис от Москар, като единият я носеше надолу по пътеката с бързи крачки, докато другият мрачно съпровождаше Москар, сякаш инцидентът беше по негова вина. Амприс тръгна с тях, чувствайки се много малка и млада сега, по-оплашена от всякога от мрачните лица на възрастните около нея. Търсейки успокоение, тя погледна лорд Фазминт. Ще се оправи ли Шрика? Попита тя. Тишина, той. Превъртя, без дори да я погледне. Всичко е по твоя вина, но той се обърна към нея и я удари през муцуната. Тишина! Амприс притисна опакото на ръката си към треперещата й уста и се втренчи в него, а ушите й бяха допрени до черепа й. Задържайки гореща вълна от сълзи, тя го последва надолу по планината и през извисяващите се порти на стените. Вътре нетърпеливи ръце я избутаха настрани, когато тя щеше да ги последва в израилевите квартали. Вратите бяха плътно затворени към нея и Амприс бе оставена да се скатае на пода, без да обръща внимание, че калната и кожа се простираше по безценния килим. Тя чакаше съобщение и се молеше всичко да е наред. Беше почти тъмно и дълги лилави сенки изпълваха глите на коридора, когато най-сетне Суби дойде да я намери. Израмжавайки, Суби вдигна амприс на крака, без да каже и дума, и я изпрати да се изкъпе, а след това и гореща вечеря, която Амприс щеше да е твърде нещастна, за да яде. Императорската дъщеря, добре ли е? Това, попита инженер. Изражението на Суби с грув никога не умекна. Очите й бяха враждебни и разтревожени, а тя изглеждаше готова да хапе. По-добре замълчете и не задавайте въпроси, каза тя, докато носеше чист ампри в потискащата топлина на кухните. Там въздухът беше наситен с ароматите на празника, които се приготвяха за вечерята на каас. Печките за печене стояха отворени, а пресните хлябове и сладкиши бяха извадени от потните готвачи. Суби седна на табуретка в тихъгъл от всички страни и поръча обикновена вечеря за нея. След минути беше донесена и на краката беше поставена тава, за да се образува малка маса. Емприс едва го погледна. Очите й се молеха на Суби. Но тя е наранена. Тя? Големи неприятности за теб. Тихо, каза Суби, изправените й уши нервно потрепваха. Вие ядете сега. За нещастие, Амприс вдигна лъжицата си, и си играеше с храната си. Всяка хапка, която преглъщаше, имаше чувството, че може да се появи отново. След миг тя остави лъжицата си и избута купата си. Студената бучка на тревога в нея продължаваше да расте, остра и болезнена. Защо никой не й е казал какво се случва? Погледите и погледите я плашеха. Непрекъснатият шум в кухнята замлъкна. Поглеждайки нагоре, Амприс видя лейди Ленит да стои на стълбите и да оглежда стаята сърцето на Амприс спря. Не можеше да диша. Лейди Ленит беше облечена в блестяща придворна рокля, твърде официална за ложата и още по-внушителна заради това. Бижута намигаха в яката й, както и в огърлицата и много пръстени. От раменете й се носеше дълъг шал от коприна на марля. Ручият й стоеше в пълно разширение и беше оцветен в тъмно индиго. Очите й бяха студени от неодобрение. Погледът й премина през стаята, и многобройните й работници. Суби ощипа Амприс, която се изправи на крака. Лейди Ленит се втренчи дълго в Амприс. В погледа имаше нещо толкова неумолимо, че Амприс беше сигурна, че Израел е умрял. Стаята започна да се върти около Амприс и главата й стана толкова студена, че вече не изглеждаше нейна. Тя примигна, чувствайки се странно и куха. Ушите й заекнаха, когато Лейди Ленит я повика. Някак си тя се избута напред – ходейки с резки движения, сякаш откъсната от краката си. Работниците отстъпиха от пътя й, но Амприс не ги забеляза. Тя не чуваше и тишината. Имаше само съдбоносния бум на собственото й сърцебиене и напрегнатото стържене на дишането в ушите й. Тя стигна до Лейди Ленит и се втренчи в нея, толкова висока, толкова ядосана. Светът сякаш свършваше. Остатата Амприс трябваше да преглътне два пъти, преди да успее да се справи с думите. Мъртъв ли е Израел? Гласът ти прозвуча леко и не звучеше като нейния. Жестокото изражение на лейди Ленит не се промени. Тя извади езика си един, два пъти и каза: Каа те повика при себе си. Ела! Амприс я последва от кухнята нагоре към главния етаж, нагоре по централното стълбище. Когато завиха на втория етаж, Амприс очакваше да бъде отведен в приемната, но вместо това лейди. Ленит тръгна към вратата на израелския квартал. Шеста страница, тичаща пред нея, почука тихо на вратата, която беше отворена, преди Лейди Ленит да стигне до нея. Тя влезе вътре, подгава на дългата й рокля, четкайки килимите. Амприс я последва стиснала здраво челюстите си, за да не ръмжи нервно. Усещаше как косата й се изправя по гръбнака. Вратата се затвори зад нея с силно штракване, което я накара да подскочи. В дневната на Израел лампите бяха затъмнени до ниско ниво, което изпълни стаята с сенки. Майнейт, първата жена, и още двама седяха там с дамите си в очакване. Те разговаряха с приглушени гласове, които замлъкнаха, когато влезе Амприс. Втренчиха се в нея със студени очи и я обвиниха в мълчание. Охладен, Амприс се чувстваше по-нещастен от всякога. Тя се опита да си представи свят без Израел в него и не можа. Тя се опитваше да мисли за това, което щеше да направи и не можеше. Сърцето й беше разбито. Искаше и се да вие и да плаче, но не го направи. Вместо това тя се задъхваше за въздух, очите й бяха горещи. А езикът й сух и минаваше покрай тях, докато Лейди Лениц се събуждаше. Императорската гвардия стоеше пред двойните врати, водещи към спалнята на Израел. Лейди Лениц спря и посочи към страницата си, която им каза. Лейди Ленит поздравява императорския баща. Тя доведе съществото, както поиска, Ампристрепна при тази единствена дума, същество, сякаш на раменете и бе забит към шик. За себе си усещаше омразата в стаята на другите жени, омраза, която се забиваше в гърба и от всеки чив очи. Долната й устна трепереше и тя заби резците си в нея, за да я накара да спре. Отвътре тя бе започнала да скърби за приятеля си с нещастие, което нямаше граници. Израел, помисли си тя. О, Израел! Пазачите позволиха на лейди Ленит Пейдж да стъпи между тях и да потропа много тихо по вратата. Отвори пукнатина и нищо повече. Страницата прошепна на някого от другата страна, след което вратата се затвори. Връщайки се при лейди Ленит, страницата се поклони и каза тихо. Ваше благородие е помолено да изчака, докато лекарят приключи с прегледа си. Лейди Ленит кимна и застана на място, неподвижна. Гърбът ти беше изправен. Ручият ти беше наполовина изпънат. Зад нея Амприс затвори очи и видя, че може да диша отново. Не е мъртва. Помисли си: тя. Докато Джой се въртеше в сърцето й, размразявайки го. Не е мъртъв. Не е мъртъв. Не е мъртъв. Но радостта и облегчението й се оказаха краткотрайни, докато тишината продължаваше. Тревогата отново се върна в Амприз. Всички се държаха твърде сериозно, за да може Израел да се оправи. Трябва да е тежко ранена, може би близо до смъртта. Ясно е, че вината за това е възложена на МВР. Искаше и се да отрече, да обясни какво се е случило, но не смееше да си отвори устата. Знаеше, че никой няма да я чуе, никой няма да й позволи да говори, никой няма да й повярва. Вече са взели решение. Ако Израел не се застъпи за нея, какво ще се случи? Вратата се отвори и се появи висок зеленокош мъж с медицинско наметало. Той мина покрай лейди Ленит без да каже и дума, а канцлерът сам кимна на лейди Ленит от вратата. Амприс примигна. Тя знаеше, че канцлерът не е отседнал тук в ложата. Трябва да е долетял с овалка този следобед от вир или от собствените си имоти. Страхът ти се върна по-силен от всякога. Лейди Ленит погледна надолу към Амприс. Обикновено тя би се притеснявала за външния си вид, давайки и няколко инструкции в последната минута и напомняния за това, как да се държи. Тази вечер обаче тя не каза нищо. Погледът ѝ премина през Амприс с презрение и езикът ѝ замахна веднъж, след което пристъпи напред. Амприс я последва, желаяйки да може да тича, желаяйки подат просто да я погълне. Вратата се отвори и Амприс влезе между стражите в спалнята на Израел. Лампите тук бяха много приглушени, излъчвайки слаба светлина, която правеше всичко сенчесто и нереално. Израил лежеше сгушен на нейна страна, сред възглавниците под копринен покрив, малка неподвижна фигура, обвита в бинтове. Поемайки бърз дъх, Амприс искаше да тича до нея, но не смееше. На пода се простираше червена лента от килим, която водеше покрай подножието на израелското кръгло легло до стол с висока облегалка, ограден от четирима императорски пазачи в зелени на метала. Самият Каа седеше там, с бронзова кожа, с зелени сенки по челюста и гърлото си, блестящ във великолепна козина, изработена от плат, от злато и скъпоценен прах. Най-малкото му движение, дори дишането му, накара пълтото да отразява светлината в хиляди мигащи пречупвания. На му се издигна много високо отзад, много официално изработена от злато, яката била осеяна с солиден масив от жълти тафири, които светели, сякаш съдържали огън. С сурово лице, ка стесни студените си пространствено сини очи до процепи, когато влезе Амприс, а разширеният морил се превърна в зловещо пурпурно. Лейди Ленит се поклони. Погледът на Каас премигна към нея за кратко признание, но той не проговори. Доведохам Прис, както поиска императорският баща гласът. На лейди Ленит леко потрепери, докато говореше. Канцлерът Гавейд вървеше напред с твърди, бавни движения. Все още красив, въпреки напредналата си възраст, той направи жест, както изискваше протоколът. Благодаря ви, лейди Ленит. Това е всичко. Лейди Ленит се поколеба, поглеждайки надолу към Амприс, после към канцлера, после към Ка. Искам да кажа, ако ми позволите да говоря. От самото начало имах само опасение, че. Благодаря ви, милейди, каза гладко Гавейт. Жълтите му очи нямаха милост. Всичко това е разбрано. Нищо друго не се изисква от вас, тя се поклони, изглеждайки поразена. Отново започна да говори, после притисна ръка към тръпчинката на ухото си и се втурна навън. Вратата беше затворена зад нея от един пазач, който след това мина от едната страна на кръглото легло на Израел и стоеше там мирно. Амприс, оставена сама, остана на пурпурния килим, което я накара да мисли за поток от кръв по пода. Тишината стана по-зловеща от всякога. Жълтите очи на канцлера бяха като камък. Пазачите гледаха отвъд нея, сякаш тя не съществуваше. Очите на Каас не съдържаха нищо, никаква обич, никаква нежност, никакъв спомен за изминалите дни, когато той се усмихваше на Амприс. Тя го наблюдаваше, сърцето й биеше лудо в нея, и чувстваше ужасната тежест на Неговото величие и сила, както никога преди. Цяла вечност не каза нищо, не направи нищо, освен да се взира в нея. Мислеше, че ще припадне под погледа му. Той като че ли сондира до дълбините на нея, тази седма, чиято империя обхваща цяла галактика. Той е премъдър, всезнаещ. Наистина боговете му бяха дали мъдрост, за да знае, че тя не е сторила нищо лошо. Тя не е причинила падането на Израел. Тя се опита да спаси живота на Шри Каас. Със сигурност ка имаше достатъчно милост и съжаление в сърцето си, за да чуе истината. Ушите на Амприс се сплескаха и тя усети леко дърпане на ухото си, докато Израис картуш се люлееше на богато украсената си верига. Тя се опита да намери смелост да говори, да отправи апел, но той беше ка, А тя прах под краката му. Тя стоеше там, трепереща и не смееше да направи нищо неканено. Накрая погледът му се измести, освобождавайки я от този ужасен поглед. Той въздъхна и изглеждаше безкрайно уморен, като че ли изправен пред задача, от която се страхуваше. Вдигайки едно пръстче от ръката на стола си, той го изкриви и я помаха. Страхувайки се, Ам присусети, че краката й са на мястото си. Не можеше да помръдне. Канцлерът Гавейт я побутна по рамото с върха на щаба си. Приближи се до негово императорско величество, Мечо. Прави каквото ти се казва, поглъщайки, Амприс вървеше по пурпурния килим, една бавна, оплашена стъпка по стъпка, докато не застана пред това олицетворение на върховната власт. Тя знаеше по-добре, отколкото да срещне погледа на Каас толкова близо. Вместо това тя погледна смирено в краката му и дори това изглеждаше светотатство. Коленичи. Канцлерът. Гавейт излая една единствена дума, правейки я сурова команда. Амприс загуби дъх. Тя се свлече на колене, треперейки, и се поклони ниско, сигурна, че е обречена. Глава 11. Елрабин се придвижи бавно към единия край на претъпкания площад извън гладиаторската арена. Той се погрижи да не привлече внимание към себе си, да остане в периферията на тълпата. Той винаги държеше група от хора между себе си и всички патрули, разположени там за контрол на тълпата. Това е откриването на игрите. Първият от зимния боен сезон, който ще продължи до фестивала в Сахвраза. Табелата над будката за билети показваше имената на популярните шампиони. Известни школи на гладиаторите, като Бизи Муат и Отар Дан, издигали флагчетата си над арената. Продавачите определиха цените на сувенирите. Денят на откриването донесе големи тълпи от зрители, много от които имаха дебели кредитни линии. Елрабин пренебрегнал аристократите с техните свити от семейство, приятели, прислуга и телохранители. Всеки облечен в скъпи дрехи, би носил аларми за тяло. Вместо това Елрабин търсеше много по-малък дивеч, зяпнал провинциален посетител, току-що излязал от малко имение, човек, който никога не е бил в двор, без градски начини или градска предпазливост. Опитвайки се да изглежда небрежно, Елрабин се облегна на каменен стълб, Далеч от букмейкарите и незаконните търговци на прах. Лакътят му се допря до камъка и той потрепери. Той бързо стисна подутия си лакът в ръката си, като огъна ръката си в опит да се справи с болката. Преди три дни му изрязаха регистрационния имплант в един магазин. Незаконната операция беше скъпа касапска работа, извършена бързо и без никаква анестезия. Разрезът е бил инфектиран, носейки треска със себе си. Елрабин се пребори с вълна от замайване и се принуди да се концентрира. Откакто избяга от ареста преди няколко дни, той живееше като скек, ровеше в буклука, крадеше храна, когато можеше, гладуваше, когато не можеше. Страхувайки се, не вярвайки на никого, той се криел, рядко се осмелявал да излиза през деня, спял в канализационните тунели. Той продаваше скраб, биеше се с кекс за най-доброто. Той открадна всичко, което можеше да намери – поемайки повече рискове, отколкото трябваше. Най-накрая Хет успя да събере таксата за отстраняването на импланта, но беше взел всичко, което имаше. Сега той беше наистина нелегален, призрак в системата за регистрация, способен да се разхожда свободно на обществени места. Разбира се, ако патрул го види и стане подозрителен, едно бързо сканиране ще го издаде като призрак. Но той не можеше да бъде проследен с нифър за миналото си досие и криенето стана по-лесно. Призрак. Да, скоро щеше да е истински, ако треската не се беше изчистила. Борейки се с треперенето, Елрабин отново се изправи и се премести в друг стълб. Пристигаха още хора, но тълпата започваше да се подрежда пред входа. Те влизаха. Отвътре на арената прозвучаха фанфари от тромпети и се вдигнаха овации. Отчаянието се сви през Елрабин. Не беше видял каква цел търсеше. Колкото по-организирана беше тълпата, толкова по-малки бяха шансовете му. Имаше нужда от удар днес. Беше толкова болен и гладен, че не можеше да мисли. Не можеше да се задържи без нещо за ядене или на топло място. Милостиви богове, умоляваше той, нека намери лесна мишена. Сякаш молитвата му бе чута, внезапно се разнесе суматоха. Едно очукано, прашно котило спря на стъпалата, водещи от улицата към площада, и едно семейство се покатери. Спорейки и оплаквайки се помежду си, те издадоха противоречиви инструкции на шофьора си, събраха бинтове и кошница с храна, сякаш не знаеха, че концесиите се продават вътре в арената, и се втурнаха през площада, за да се присъединят към линията. Елрабин забрави нещастието си и се засмя на себе си, точно каквото искаше. Патриархът на семейството беше много висок и слаб, облечен в устаряла мода и не обръщаше внимание на погледите и подигравките на градските жители. Неговите зяпнали, полупораснали синове посочиха пишната шатра и цветните знамена. Съпругата се суетеше с яката и полите си, говорейки но стоп. Младата жена дори не си направи труда да се огледа наоколо. Беше твърде заета да измъква храна от кошницата и да я пъха в устата си, докато никой не я гледаше. Елрабин ги остави да минат покрай него, след което ги последва, като му отне време, въпреки че беше изкушаващо да грабне кошницата с храна от ръката на женските и да тича с нея. Те се движеха с опашката, бащата беше заед да брои входната цена, синовете се побутваха един друг и шепнеха лукави забележки. Елрабин ги настигна и се приближи, като се поклони няколко пъти, докато окото на бащата не го забеляза. В един момент Вий се намръщи и направи стрелково движение с ръката си. Маха и се просеко, каза. Той е рязко няма да ме намерите мекосърдечен. Елрабин отново се поклони, но не отстъпи. Бащата погледна синовете си. Виждаш ли, трябва да имате авторитетен тон с тези по-низши. Къш, каза майката на Елрабин, треперейки, докато отклоняваше погледа си от него. Такова мръсно, дрипаво създание. Етея, не го гледай. Дъщерята се взря право в Елрабин, дъвчейки плодове с отворена уста. Вониш, каза тя. Майката я е сграбчи за раменете и я придърпа към себе си, сякаш очакваше Елрабин да открадне чуната. Казах ти да си вървиш, казал бащата. Нямаме пари за вас. Моля ви, сър, каза Елрабин по най-раболепния си начин. Аз не съм просек. Арената ме наема да помагам на зрителите, които идват без прислуга. Ще нося кошницата ви, завивките ви, възглавниците ви. Ако искаш, дори залозите ти мога да заложа за теб, очите на баща ми светнаха. Ха, сигурен съм, че ще ти хареса. Но дали парите ми някога ще стигнат до штанда? А, не, сигурен съм, че няма. Тримата синове се побутваха един друг и се подсмихваха. Тази кошница е тежка, каза майката, след което зашлеви ръката на дъщеря си. Етея, спри да гризеш. Вече де твърде много. Отблъскващото дете продължи да дъвче, взирайки се в Елрабин през цялото време. Той преглътна и се опита да не мисли за храна, въпреки че миризмите, идващи от кошницата, почти го накараха да припадне. Но той трябваше да се концентрира, трябваше да запази разсъдъка си върху това, което правеше. Добре да управляваме собствените си вещи, благодаря ви, каза бащата рязко. Нося само платежна карта, която е сигурна за пътуване. Няма монети за бъкшиши. Мили господине, каза Елрабин с друг лък, не е необходим връх. Арената ме наема. Не искам нищо друго, освен да ти служа. Хеме, мено. Бащата беше хванат от страфта. Стиснат до недостатък, той не можеше да устои на шанса да получи услуга, без да плати за нея. Много добре, вземи кошницата и възглавниците ни. Жено, наблюдавай го внимателно. Няма нищо откраднато. Семейството го затрупало свещи, толкова много, че той се влачил, за да задържи всичко това беше всичко, което можеше да направи, за да не избяга с него, но беше твърде умен за това. Вместо това, той стоеше търпеливо на опашката зад семейството, игнорирайки глупавото им бърборене и груби забележки. Изчака, докато бащата плати билета и се обърна. Патрулът не обръщаше внимание. Друга група от късно пристигащи се приближаваха, което правеше възможността перфектна. Без предупреждение Елрабин вдигна ръка към бащата, Принуждавайки мъжкия да вземе нещата или да ги остави. Какво по-елрабин пристъпи по-близо, като жонглира с дръжката на кошницата за храна върху китката на вис и се блъсна в него, докато го правеше. Службата свършва тук, каза той по време на протестите. Влезте бързо. Игрите започват, но трябва да се грижа за другите хора, но ти трябваше да внесеш нашите неща вътре, призова отец след него. След като вдигна успешно визитката от джоба си, Елрабин едва погледна назад. Не е част от моята работа, каза той и бързо се вмъкна в тълпата. Той се размотаваше около зрителите за няколко минути, устоявайки на желанието да тича. Знаеше, че трябва да е спокоен и небрежен, но той се задъхваше от вълнение. Нищо не подозиращите му белези бяха влезли в арената. С малко късмет, няма да пропуснат откраднатата карта с часове. До тогава тя ще бъде оградена и стомахът му ще бъде пълен. От тълпата излезе ръка и стисна ранената му ръка като Менгеме. Болката беше мигновена гореща и изтощителна. Изпаднал в паника, елрабин отхапал един вик и избягал на Но пръстите, които го държаха, се стегнаха толкова силно, че почти припадна от агонията. Всичко, за което можеше да мисли, бяха патрули. Арест. Катастрофа. Не, каза той задъхвайки се. Не, млъкни, промърмори глас в ухото му. Не издавай звук, и ела насам. Бързо, сега. Елрабин осъзна, че това не е гласът на патрула. Замаян и полусля под сълзи на болка, той залиташе, докато го теглиха през тълпата. Келт хвана ръката му, мрачен младеж, на неговата възраст, на когото му липсваше едното ухо. По белега растеше бяла козина, която се спускаше по главата му под окото и под челюстта му. Тъканта на белега беше изкривила устната му от тази страна, разкривайки силни жълти зъби. Болката в ръката на Елрабинс пулсираше силно, но вече беше преодолял първоначалния си страх. Той прецени момента и когато белязаният келт спря на върха на няколко стъпала, водещи далеч от площада, Елрабин се изправи и дръпна силно. За малко да се освободи, дори когато келтите се обърнаха срещу него, Елрабин обърна тактиката и натисна с цялата си сила. Келтите се спуснаха по стълбите с приглушено грохтене. Елрабин се завъртя и побягна, като се спусна по стълбите и се отправи към улицата. Но секунди по-късно той беше нападнат отзад с сила, която го отблъсна от вятъра. Зашеметен, Елрабин се оказа, че се бори и влачи на крака. Белязаният келт се втренчи в него. Тъпо е това. Елате бързо, преди патрулите да са ни надушили. Преди Елрабин да успее да опита друг трик, или дори да отвърне, похитителят извива лошата си ръка зад себе си в безмилостна хватка, която прави съпротивата невъзможна. Задъхан в агония, изгарящ от ярост, Елрабин се оказа, че е тръгнал към подземен достъп, водещ под терената. Това беше зона за доставки, заета с активност, но без патрули. От другата страна, влезли в една алея, след което пресекли няколко улици докато стигнали до задънена улица, осеяна с буклук. Високи сгради, без прозорци ги заобикаляха от три страни. Там белязаният келт спря завъртя Елрабин с лице към него и го удари силно. Замаян от удара, Елрабин залитна на една страна и едва поддържаше равновесие. Преди да успее да се възстанови, той е бил ударен отново, след което е бил блъснат силно в стената. Ръце на експерти го потупаха с пръсти по двата джоба и под платата на пълтото, което бе разменил вчера от един дриплю, измъквайки картата, която току-що бе откраднал от шестимата. Освободен, Елрабин пое дълбок, нестабилен дъх и успя да се изправи. Трепереше от унижение и гняв. Кой си мислеше, че е този Ноло? Келтът с белязано лице стоеше на малко разстояние, като държеше картата до небето, докато четеше цифрите, отпечатани върху нея, като ги произнасяше пред себе си. Като го погледна, Елрабин стисна юмруци и започна да се хвърля. Но докато се движеше, другият младеж извади стикер и го насочи право към него. Острието на стикера беше дълго и тънко, изработено от синя стомана и доста смъртоносно. Гледката спряла Елрабин в следите му. За миг не можеше да откъсне очи от него. Забрави да диша, забрави колко е ядосан. Вместо това, той измести погледа си към другия край на алеята, единственият изход стой мирно, каза младежа тряско. Той все още разглеждаше картата и дори не погледна Елрабин. Не му се налагаше. Стикерът държеше Елрабин на място толкова ефективно, колкото би го направил един страничен рамо. Елрабин познаваше улиците, бандитите и панкарите, които ги дебнеха. Знаеше, че имат територии, знаеше, че обичат да крадат от независимите като него. Елрабин осъзна, че е по-добре да забрави гнева и страха си, и да се съсредоточи върху използването на ума си. Този келт може просто да реши да го убие или по прищявка, или да наложи урок. Моля те, прошепна Елрабин, вземи го, Става ли? Пусни ме, нямам нищо друго. Ти нямаше език, ако не млъкнеш. Елрабин млъкна, устата му пресъхна, сърцето му биеше лудо. Накрая келтът спрял да гледа картата и я е пъхнал в джоба си с намръщено изражение. Глупаво, каза той категорично. Той беше слаб и в добра форма, със светло кафява козина, която потъмня в задната част на черепа му и единично изправено ухо. Каменните му очи издържаха на възрастта, на която още не беше живял. Тази карта, която открадна от вас, вие, има ограничител. Има енкодер. Една ограда не би платила два градски кредита за нея. Буклук. Той в лицето на Елрабинс, карайки го да трепне. Добре, каза Елрабин, опитвайки се да намери достатъчно въздух, за да запази гласа си стабилен. Това е неговият буклук. Имаш го. Сега ме пусни. Защо? За да можеш да се върнеш и да се навърташ около арената за тълпата. С кого си? Елрабин примигна и не отговори. Младежът пристъпи по-близо, слънчевата светлина огряваше белия му белек, зъбите му блестяха. С кого си? Кой те изпрати на наша територия? Елрабин си пое дълбоко дъх. Може би ще помогне, ако твърди, че принадлежи към банда. Могаща банда, достатъчно кървава, за да прогони тази заплаха. Но умът на Елрабинс остана празен. Не можеше да се сети за никакви имена. Цялата му съобразителност сякаш висеше на острия връх на стикера. Накрая поклати глава. Гневът пламна в белязаните младежки очи. Той се придвижи бързо, притисна Елрабин обратно към стената и го задържа там. Притиснат със стикера на гърлото му. Нямам време за теб, глупчо. Говори бързо или умри тук. Умри сега. Върхът на стикера е притиснат към гърлото на Елрабин. Дори не можеше да преглътне. Задъхан задъх, той се опита да говори и не можа. Е? Никой? Какво? Никой? Никой не ме е изпращал, каза Елрабин, бръщолявайки сега. Презираше себе си, но не можеше да му помогне. Няма банда. Сама. Просто се опитвам да оцелея. Белязаният келт се намръщи. Очаквате да повярвам в това? Хъх! Вярно. Елрабин, каза толкова силно, колкото можеше. Нямам белези, нито татуировки. Аз не принадлежа на... млъкни. Елрабин стисна зъби и не каза нищо повече. Искаше му се да знае повече за битките. Искаше му се да хвърли похитителя си и да го хвърли в кълта, Искаше му се просто да се завърти и да избяга. Но го болеше много лошо. Стомахът му се люлееше празен срещу гръбнака му, а коленете му продължаваха да отслабват и да се клатят върху него. Сърцето му биеше твърде бързо, правейки го замаен. Той потрепери, усещайки как топлината се стича по ръката му, последвана от хлад, който разтърси костите му. Похитителят му се отдръпна от него, така внезапно, че Елрабин едва не падна. Болен ли си? Елрабин се свлече на колене. Трепереше и се опитваше да не стене. Да, тревога изпълни белязаните младежки очи. Той се отдръпна. Какъв болен! Суха кашлица, улична шарка, трепери. Елрабин поклати глава. Беше уморен, но не можеше да отстъпи място на нещастието си. Трябваше да говори, иначе щеше да бъде екзекутиран заради заблудена милост. Не, каза той, влачейки главата си нагоре, за да срещне очите на другите младежи. Ръката ми, отстраниха ми импланта. Заразено е, келтите свистяха през зъбите му от внезапен респект. Приближавайки се отново, той се свлече на хълбоците си пред Елрабин. Сама ли го отряза? Не. Зад търговската улица. Лошо място. Лош ход. Глупав ход. Елрабин притисна болната си ръка в скота си. Да. Може би ръката ти ще падне, ако не се погрижиш за нея. Можех да взема някакво лекарство, ако не беше откраднал тази карта от мен. Щях да го оградя и. Келт отраска охото му неподвижно. Той се е обадил за картите, но не ги е върнал. Откъде си? Коя улица? Никъде. Каза горчиво елрабин. Нямаш банда, нали? Не. Работя сам. Ти си маце, това си ти. Ти си гражданин, това. Звучи като болест. Елрабин извади зъби нямаше да приеме такава обида от никого. Грешно и в двата случая, може би, искаше, трябва да е, вадиш си импланта, какво искаше. Елрабин погледна настрани. Нямаше да ми обясни. Има ли значение? Не. Как се казваш? Елрабин. Келтът кимна, като го изрече на себе си, сякаш го запаметяваше. Да, гражданско име, добре. Говориш изискано като измамник. Приличаш на измамник, с изключение на това пълто. Дори Зрел не би носил такъв парцал. Елрабин не каза нищо. Имаш ли семейство? Не. Добре. Аз съм Скар. Двамата младежи се спогледаха. Елрабин не беше сигурен, че това споделяне на имена е приятелска овертюра. Може би Скар е искал името му, за да го предаде. Беше достатъчно любопитен, за да бъде доносник. Ти си лош крадец, знаеш ли? Белегът, Продължава. Лесно те разпознах. Патрулите са твърде мързеливи, за да се грижат за арената през повечето дни. Бартулс ги е подкупил да. Днес си късметлия. Да, наистина късмет, каза Елрабин, отклонявайки погледа си. Следобедът продължаваше и той вече нямаше надежда да хапне нещо. Той трепереше и присвиваше очи, чувствайки се твърде нещастен, за да го е грижа. Скар рамото си. Ще ти дам съвет глупако по начина, по който работиш, скоро ще загубиш ръка. Елрабин извърна очи. Това съвет ли беше? Благодаря. Млъкни, каза Скар. Слушай добре. Арената е територия на Бартулс, виждаш ли? Стой далеч от него. Тази тълпа принадлежи на Бартул. Не можеш да крадеш тук. И така къде да отида? Скар свира мене. Нищо за мен, където и да отидеш. Просто се махни от територията ни. И стой на страна, Елрабин се намръщи. Сега не се страхуваше, но се чувстваше безнадежно. Той до голяма степен е почистил района, в който е отседнал и е знаел, че трябва да продължи да се движи. Въпреки, че това не е първият път, в който той трябва да избягва територията на бандите, това е първият път, в който той е ограбен и едва не му прерязват гърлото. Той потрепери, знаейки, че не се справя много добре сам, не и в този край на града – Далеч от областите, които познаваше най-добре. Цялата трева около Ерес е била засечена, каза той. Къде отиват независимите? Скар се засмя остро и задмина едното си ухо. Ел Рабин, ти си толкова глупав. Трябва да бъдеш харесван. Независими. Това е дума. Това е. И така, къде отиват тези като мен, които не принадлежат към банди? Приятелството в очите на Белезите избледня. Той се изправи на крака и се обърна. Отчаяна за помощ, Елрабин също се изправи. Моля те, той извика. Това е просто въпрос. Можеш ли да ми кажеш нещо? Ще ти кажа, каза Скар неприятно. Независимите отиват в ареста, ето къде. На независимите им режат ръцете или отиват на тежък труд. Как си живял толкова дълго, като си толкова глупав? Мога ли да бъда в твоята банда? Молбата изскочи от устата на Елрабинс, преди да разбере, че ще я зададе. Чакаше, чувствайки, че това може да е последната му надежда. Отказ пълни белези лицето. Още преди да поклати глава, Елрабин пристъпи напред. Ще науча всичко, което трябва. Ще направя всичко, което кажа. Трябва ми място, където да отида. Твърде съм болна, за да продължа сама. Имам нужда от помощ. Никаква помощ, каза Скар категорично. Според закона на улиците, или живееш, или умираш, но вашата банда вие излизате заедно. Вие сте един за друг. Имаш място, дупка. Подслушвал си. Какво? Попита Скар с ново подозрение. Не. Ти ме претърси, помниш ли? Алармата изчезна от белезите на очите. Да, добре. Моля те, има много умения, не само да мамя. Просто ме остави. Не е мое решение, Скар се намеси. Не моята банда, този бърто от тогава. Къде е той? ще ме заведеш ли при него и да ме попиташ? Не. Скар, моля те, взел си визитката ми. Нищо не ми остана. Не съм мял. Млъкни. Скар, каза и се обърна. Тръгна по уличката, без да поглежда назад. Елрабин го гледаше как си отива, усещайки как надеждата му се изпарява. Мразеше да се моли, но нямаше друг избор. Последното нещо, което искаше, беше да бъде част от банда – но се нуждаеше от помощ. Трябваше да има някакъв начин да го получи, някакъв начин да достигне този белек, който изглеждаше наполовина симпатичен на моменти под грубата си външност. След Микел Рабин се принуди да залита след Скар, но той не можа да намери сили да тича и да догони, и когато Скар зави зад тъгъла и изчезна от погледа, паниката изпълни гърлото на Ел Рабин. Крещейки, той се препъна в разбъркване – Усещайки как коленете му се клатят под него, усещайки треската, изгаряща по-горещо в кръвта му. Той стигна до ъгъла, преди да падне, падайки на колене и падайки срамо до стената. Той трепереше навсякъде, а дишането му беше тежко и неравномерно. Силата му го напусна и той знаеше, че не може да продължи по-нататък. Той лежеше треперещ и безпомощен, силата му изтичаше от него и вземаше волята му с нея. Лежеше тук, докато някой не го убие или докато патрул не го прибере. Така или иначе беше свършен. С последната си капка сила той вдигна глава и погледна надолу по улицата с надеждата да види Скар да се върне за него. Но Скар си отиде, сякаш никога не го е имало. Още един крадец, по-бърз, по-голям и по-безмилостен. Хищниците винаги побеждават. Треперейки, Елрабин остави главата си да се спусне на тротуара и да лежи там. Всичко свърши. Глава 12. Елрабин се събуди с усещането за груби ръце, които го търсеха. Стенейки, той се сграбчи за ръба на съзнанието и се опита да се преобърне. Тънки, високи гласове скърцаха от тревога. Бързо, бързо. Ръцете изтръгнаха джобовете му и го извадиха от дрипавото му пълто, като го търкаляха по земята. Подутата му ръка се удари в нещо твърдо и сякаш експлодира. Поемайки дъх, Елрабин се вкопчил в агонията, като я използвал, за да се измъкне от мъглата. Мигнал, той се свестил напълно и се озовал коленичел на мръсната настилка, стиснал ръката си и стиснал зъби. Осъзнавайки, че е бил ограбен, той се закле дълго и ниско пред себе си. Проклети мръсници, все още можеше да усети миризмата им върху себе си. Отвратен, той се изправи на крака. Три пъти преди да го направи изправен, той застана, клатейки главата си надолу, увиснал на отвесната песачинка. Той не се отказваше, не заради никого. Поемайки дълбоко дъх, той вдигна глава и залитна напред. Все още не беше сигурен къде отива, но знаеше, че трябва да продължи да се движи. Той не искаше да бъде хванат от скитник и продаден. Беше тъмно, но не знаеше колко е късно. Повечето от уличните лампи в този район бяха изгорени което го устройваше. Той се олюля бавно, проправяйки си път и придържайки се към сенките. Всеки път, когато чуеше стъпки, той замръзваше и се криеше в тъмнината, отказвайки да се движи, докато пешеходецът не продължи. От време на време минаваше скимер, понякога носилка, но трафикът беше лек. Това му каза, че трябва да е късно. Той се върнал на площада, който заобикалял арената и открил, че районът е пуст остана само вятърът, играещ си с буклука сред пейките, уличните лампи и малките декоративни дървета. Елрабин спря там, за да си почине, облегнат на един стълб. Усещаше миризмата на изгорялата храна, която все още витаеше във въздуха. Гладът му се надигна в него като дива пустош. Падайки на колене, Елрабин драска в буклука, докато не намери мазна опаковка от храна. Той разгъна стреперещи пръсти, Облиза упаковката лакомо, след което я изяде. Светна светлина заслепи очите му. Заслепен, Елрабин вдигна ръка, за да предпази зрението си и примигна. Той съзря една фигура, която се приближаваше към него и се опита да избяга. Но той беше твърде бавен и твърде слаб, за да бяга. Хванаха го още преди да е стъпил на краката си. Какво имаш? Един познат глас ме попита. Какво е ти, Скар? Елрабин погледна силуета, който стоеше над него, и усети прилив на нов страх. Скар го беше предупредил веднъж. Този път може да убие. Светлината штракна. Скар го ритна в задника, почти го събори. Ти отново, каза той с отвращение. Измамникът с късмет. Елрабин се опита да отговори, но Скар се наведе над него и грабна остатъците от опаковката на храната от ръката си. Какво ядеш? Той. Настоя за втори път. Опаковката. А, ядеш ли това глупако? Гласът му беше като къмшик. Елрабин се скри в сурово унижение и не можа да отговори. Студено е тази вечер. Къде ти е пълтото? Скар го попита, като изхвърли обвивката. Вятърът го хвана и го изпрати да се рее през площада. Продаваш си пълтото глупако? Скекс го взе, отговори мрачно Елрабин. Сега знаеше, че Скар няма да му помогне. Той приключи спитането. питането. Ограбиха ме, докато бях в безсъзнание. Скар изръмжа без съчувствие. Какво очакваш, лежейки в канавката? Какво те засяга? Елрабин. Отвърна. Какво ти пука? Не ми пука. Отново сте в чужда собственост. Фюри даде на Елрабин силата да се изправи на крака. Той се изправи срещу Скар в тъмнината така че сега не мога дори да се разхождам из обществения площад. Камъните ваши ли са? Въздухът ли? Извинете, но не знаех. Мислех, че просто притежаваш всички марки, които идват тук след обед. Скар го хвърли на земята преди Елрабин да осъзнае какво се случва. Хвърли се върху Елрабин, Скар закова гърлото си с предмишница и израмжа дълго и ниско. Усещането за белези горещ дъх разрошва козината му, знаеки, че белезите зъби са само на сантиметри от гърлото му, Елрабин замръзва. Дори не дишаше. Така, че можете да бъдете тихи, каза най-накрая Скар. А аз си мислех, че нямаш никакъв разум. Ти си твърде глупав за да живееш, знаеш ли? Да. И може би не ми пука, отвърнал Елрабин. Скар изръмжа отново и Елрабин реши, че вече е свършил. Но вместо да извади гърлото си, Скар се засмя странно, и се изтърколи от Елрабин. Ставай! Измъчван от свежи тръпки, Елрабин лежеше там. За какво? Нямам нищо друго, което да откраднеш. Скар го ритна силно, карайки го да скимти. Млъкни и се изправи на крака. Ставай! Той отново ритна Елрабин, извъздишка Елрабин се изправи. Скар го сграбчи и го поведе напред. Къде отиваме? Попита. Елрабин, какво ти пука? Скар. Отговори мрачно, марширувайки с него. Искаше да те заведа някъде, да. Искаше това. За това ще те заведа. Подозрението пламна в гърдите на Елрабинс. Предаваш ли ме? Или да ми дадеш дом? Смехът на белезите беше неприятен. Да, дом. Ти го наричаш така, глупако. Наричай го както искаш. Елрабин настани краката си, спирайки толкова рязко, че едва не извади Скар от равновесие. Ако ме предадеш, аз ще те предам, каза той отчаяно. Ще кажа на патрулите, че работиш за. Млъкни! Скар се хвърли към него, но Елрабин се изплъзна. Направи две крачки, преди Скар да го хване и да го разтърси, от което му се зави свят. Продължавай да вървиш, каза Скар груфли. Ако пак заплашиш мен или Бартул, ще използвам стикера си върху теб. Аз. Тихо! Може би Бартул може да те използва като бегач, нова аларма изпълни Елравин. Това не е било това, което той имал предвид, когато е помолил за помощ. Прах? Няма начин, каза. Той рязко. Няма да рискувам смъртното наказание за. Ще рискуваш всичко, което ти е казано да рискуваш. Ще правиш каквото ти се каже, но аз... Скар си отряза ухото, изпращайки остра болка в черепа на Елрабинс. Първото нещо, което научаваш глупако, е да мълчиш, когато ти кажат. И може би няма да ти отрежат езика. Прави каквото ти се казва и то бързо. Без двойни действия. Не дърпайте патрулите. Стойте на територията, на която ви е казано да стоите. Елрабин се опита да изключи грув лекцията, но без успех. Бяха му дадени правилата, независимо дали му харесват или не. Но строгите правила, строго прилагани, бяха начин на живот който той разбираше. Кювейни прости такива са му осигурили структура през последните 10 години. Въпреки страха си от скари бандите като цяло, Елрабин усети нещо вътре в себе си да реагира на това, което Скар казваше. По-малко от час по-късно Елрабин се оказа завлечен надолу по кратък полет от разпадащи се стъпала в изоставени мазета. Вътре, разнебитени, дървени стъпала водеха още по ниско под земята. На дъното Скар погледна дебелия Арун, който стоеше на стража с незаконно оръжие, и изрече една дума, която беше неразбираема за Елрабин. Арун подозрително подуши Елрабин, но ги пусна. Минали са през магнитна плоча и сканирането не е регистрирало нищо за Елрабин. Белези на прегнатите рамене се отпуснаха малко. Значи все пак не сте свързани, каза той и даде на Елрабин неохотна усмивка. Предполагам, че си това, което казваш. Разбира се, Елрабин, и да се втренчи в него. Ако прави измама, никой не хваща. Разбира се, Скар. Присви очи. Самохвалството не означавам расотия тук. Задръж измамите си за себе си, вървяха по грубо изсечен тунел, стъпките им едва отекваха. Патрулите обучават агенти под прикритие през цялото време и ги изпращат, каза Скар. Ние винаги ги хващаме. Бяхме внимателни, виждаш ли? Елрабин кимна. След миг Скар извади от джоба си едно барче за храна и му го подаде. Елрабин го грабна без дори да каже дума на благодарност и го погълна на три хапки, едва дъвчейки, докато го поглъщаше. След това облиза опаковката, за да вземе всяка труха. Скар го гледаше как яде с крайчеца на окото си, но не каза нищо. Спря пред една врата, отвори я и бутна Елрабин вътре. Малката стая не съдържаше нищо, освен слабо светлинно кълбо в тавана над главата, стол и малък шкаф. Елрабин се огледа, после погледна през рамо към Скар. Какво? Но Скар се отдръпна без да каже и дума, затръщна вратата и я заключи, като ефективно заключи Елрабин вътре. Разтревожен отново, Елрабин потропа по вратата и извика, но Скар го нямаше. След миг Елрабин престана да го вика. Той обиколи малката стая и почука на шкафа, който беше заключен. Колко глупав може да е, казвайки на непознат истинското си име, оставяйки се да бъде вкаран в капан. Сега той беше заключен и всичко, което Скар трябваше да направи, беше да го продаде. Вратата се отвори без предупреждение. Скар стоеше там. До него имаше къс, закръглен мял с рошава черна и златиста грива, която висеше над тъмните му манистени очи. Бъртул, каза Скар чрез кратко въведение. Мялът напредна с кривокрак в стаята, протегна коремчето си и поклати глава, докато гледаше Елрабин. Очите му бяха студени и проницателни, напълно без милост. Какво е истинското ти име? Най-сетне. Попита той. Какъв е регистрационният ви номер? Елрабин срещна погледа му с цялото неподчинение, което бе оставил. Ако исках това да се знае, нямаше да ми отрежат импланта, опитай отново, каза тихо Скар. Беше предупреждение. Елрабин не каза нищо. Бартул се засмя и сви опашката си плътно до гърба си. Той е безполезен. Твърде стар за тренировки. Твърде болен. Погледни очите му. Той не е боец. Елрабин изправи раменете си с последните остатъци от гордост. Мога да управлявам всяка хазартна маса, която имате. Мога да маркирам картите на хунтата. Мога да работя безполезен Бартул. Обърна гръб на Ерабин и започна да си тръгва. Скар се беше облегнал на стената, почиствайки ноктите си с върха на стикера си. Той остави Бартул да стигне до вратата преди да каже. Какво ще кажеш за бегач на прах? Бартул спря на прага и погледна Скар недоверчиво. Бегач. Той. Защо не? Той е склас на работник, подпечатан навсякъде по него. Погледни го. Не може да заблуди Патрул и за минута. Не е нужно. Почисти го. Да. И да го оставим да работи по този маршрут. Изглежда заед, държи се честно, слива се с останалите граждани, само че е на открито. Може и да стане. Полицаите не очакват това. Това беше най-големият белег, който Скар беше казвал, откакто Елрабин го беше срещнал. Елрабин гледаше младежа, очуден, че Скар всъщност говори от негово име опитвайки се да му намери работа. Не, че имаше значение. Ще направя всичко, освен да продавам прах, каза Елрабин. Мога да те вкарам във всеки склад на док. Не, каза Бъртул, отрязвайки го с жест. Доковете не са моя територия. Стой далеч от там той. И се втренчи в Скар. Така ли мислиш? Разбира се. Каза Скар лесно, все още почиствайки ноктите си. Струва си да се опита, след като той се изправи, Елрабин се втренчи и в двамата. Виж, търся работа, но не. Бартол направи рязък жест. Твърде много неприятности. Уби и Ноло. Чакай. Елрабин. Вдигна ръце, дори когато очите на белезите станаха интензивни, студени и страшни. Вътре Елрабин се проклинаше, че се е забъркал в това. Моите извинения. Мога да науча правилата ти. Да продаваш прах е по-добре, отколкото да гладуваш. И имам нужда от твоята защита, Бъртул, и Скар го гледаха в един дълъг, напрегнат момент. Радвам се, че го виждате по нашия начин, каза Бъртул. След като си отвори широко устата, той извади нис от храна между зъбите си и я отмъкна. После се обърна към Скар, който отново се облегна на стената. Елрабин погледна скептично младежа. Може ли просто да го включва и изключва? Желанието да убива дали отнемането на живот означаваше толкова малко за него, че всъщност не му пукаше по един или друг начин, Елрабин въздъхна. Изпълнявам заповеди, каза той, срамувайки се от себе си. Но отчаянието винаги заличава добрите намерения. Виждаш ли? Скар, каза. Не, отговорил Бартул. Това е ноло глупак. И? Скар се засмя по-своему, безочлив начин, а след миг Бартул наклони глава назад, и се нацупи, държейки кръглите си страни. Хванахте, каза той в знак на одобрение. Направи двойно блинд и ги блафирай. Да. Бартул кимна и зашлеви белега по рамото. Добре, добре, каза той. Тренирайте го и го накарайте да бяга. Той подаде на Скар тънко пликче с нещо и Скар бързо го изплъзна от погледа му в джоба си. Удовлетворението блестеше в очите на белезите и той продължи да се усмихва на себе си. Докато Бартул излизаше, Елрабин наблюдаваше Скар предпазливо. «Значи съм вътре?» каза. Той. Усмивката изчезна от очите на белезите. Той отново изглеждаше ядосан. «Да, неблагодарение на теб», каза той срамжене. «Наистина ли си толкова глупав или имаш треска?» Избирайки да не отговори на този въпрос, Елрабин се огледа наоколо. «Дали ще остана тук?» «Не, Скар» отиде до шкафа и отключи най-горното чекмедже с бърз удар с числа на клавиатурата, която е скрил от Елрабин с тялото си. Чекмеджето се отвори, изкар извади леген и няколко медицински пакета в ярко-розово фолио. Като ги видя, очите на Елрабин се разшириха. Това бяха медицински пакети от истинска шеста клиника, място, което не можеше да си позволи в добри времена, дори и да бяха приели Абиро, което не направиха той гледаше как белези пъргави ръце чупят печатите и разливат откраднатото съдържание. Истинска медицина, вдъхна Елрабин, впечатлен. Това не е синтетично, ефтино нещо. Това ще му се отрази добре. Не можеше да повярва на щедростта на белезите. Благодаря. Не ми благодари, раздразнено каза Скар. Той зашлеви лепенка с лекарство върху лявото рамо на Елрабинс с повече сила, отколкото беше необходимо, за да се залепи. Ефектът върху кръвообращението на Елрабин е незабавен и успокояващ. Той спря да се подготвя срещу болката, усещайки, че тя избледнява и изпусна дъха си в дълго свистене. Скар сложи легена в скута на Елрабинс и протегна септичната си ръка през него. Стой мирно. Това не е хубаво, но работи. Той отмъкна тънкото острие на стикера си с дезинфектант и разряза заразената ивица в ръката на Елрабинс. Въпреки болко успокояващото, Елрабин усети как раната го изгаря. Той си пое дъх, но Скар го погледна и след първото му трепване Елрабин не помръдна отново. Кръв, ярка и пълна с гневна гной, се пръсна в легена. Скар отвори инфектирания разрез с друг бърз, сигурен разрез на острието си, деликатен и прецизен с него като хирург. След това отворил от бутилка, кафява течност и е излял щедро върху разрезите. Елрабин очакваше това да боли като огън, но не стана. Течността се чувстваше хладна и успокояваща. Той отново се отпусна, когато наркотиците се задържаха в организма му и без да се притеснява, гледаше как кърви в купата. След кратко време Скар го превърза от късна лепенката с болко успокояващо и вместо това сложи нещо друго. Той изпразни и почисти легена и изхвърли използваните фолийни пакети. Заключвайки шкафа още веднъж, той вдигна елрабин на крака. Елате, каза той, подкрепяйки по-голямата част от теглото на елрабинс. Елрабин плуваше, ако краката му се движеха. Той не ги усещаше. Те отидоха по тунела в друга стая, по-голяма, снабдена с няколко легла. Повечето от тях бяха заети. Хъркане бръмчеше в стаята. Скар спусна елрабин на едно легло и го покри с одеяло. Заспивай, заповяда си той. Сутрин няма треска бъди готов за работа, нали? Да, измърмори Елрабин сънливо. Искаше да намери думи, с които да благодари на Скар за помощта, но езикът му се чувстваше твърде голям и тромав, за да говори сега. Скар стоеше над него още миг, тиха, тънка сянка в мрака. Да, каза той тихо, тонът му нисък и мрачен. Глупав малък гражданин. Мисля, че си намери дом. Не намери нищо друго, освен неприятности, Елрабин чу глас на белезите отдалеч, звук, твърде далечен, за да бъде чут. Скар каза. Той, търсейки успокоение. Скар се наведе над него и за кратко постави ръката си върху челото на Елрабинс, където магатин го ближеше, когато беше малък. Спи, каза Скар грубо и си тръгна. Глава 13. Ка се премести на стола си с висока облегалка и въздъхна. Коленичил в краката му, Амприс се осмели да надникне набързо в лицето му, след което бързо отново погледна надолу. Изглеждаше толкова мрачен, като непознат. С цялото си сърце тя искаше да попита за Израел, но не смееше да каже нищо. Без да обръща глава, тя се опита да погледне към леглото на Израел, за да види как се справя приятелката й, но ъгълът беше грешен. Амприс дълбокият. Глас на Каас я накара да подскочи. Това е ужасен ден. Гавейт отново я е побут на стоягата си и Амприс се наведе по ниско докато главата й едва не докосна пода. Да, сър, прошепна тя. Тъй като тя била Арун, а не Ваис, тя не можела да го нарича императорски баща, както другите в двора. Много ужасен ден. Вие сте обичани от императорската дъщеря, каза Каа. Заради нея ще ти позволим да ни разкажеш какво се е случило на склона на планината. Макар и строг, Гласът му не съдържаше нито гняв, нито обвинение. Въздъхна с облегчение, Ампир вдигна поглед. Тя ще се оправи ли? Лошо ли е ранена? Каас Рил се вдигна и канцлерът Гавейт прочисти гърлото си в бързо предупреждение. Амприс преглътна и веднага сведе очи. Императорският баща е този, който задава въпросите, казва Гавейт. Не ти, тя кимна, задържайки погледа си надолу. Съжалявам, прошепна тя опитвайки се да не хленчи. Тишината се спусна над стаята и канцлерът въздъхна. Може би е необходим друг подход, сър. Каа кимна за съгласие и наведе глава назад изтощено към стола си. Амприс, каза Гавейт с нежен глас, защо вие и императорската дъщеря избягнахте главната пътека? Беше по-лесно да говоря с канцлера, отколкото ска. За облегчение, Амприс се обърна към Гавейт краткият път е по-бърз и по-забавен. Опасно е, Амприс свира мене. Ние сме го правили и преди. Ка издаде слаб звук, но даде знак на канцлера да продължи. Ваша ли беше идеята да отведете императорската дъщеря по този път? Не, отговори честно господин Димитров. Ние се опитвахме да избегнем Лейди Ленит. Щяхме да ходим на пикник и тя щеше да ни накара да прекараме следобеда в рисуване с игли или нещо скучно, защо императорската дъщеря не е взела охраната си, както се е предполагало. Ампри запуши ушите си, чудейки се как да обясни очевидното на възрастен. Ние се преструвахме, каза тя най-накрая. Трудно е да се направи това с тях. Защо настояхте императорската дъщеря да продължи да се изкачва, когато лорд Фазминт я повика да се върне? Но не го направих. Циничните жълти очи на Гевит станаха доста студени, и той наду въздушните си турбички. Напротив, маниче, каза той много нежно. Лорд Фазминд ви видя да правите точно това. Не съм. Отричането не променя това, което е казал. Императорската дъщеря тръгна преди вас по пътеката, както беше редно, докато Лорд Фазминд не се обади. После си я е бутнал пред нея и си я е издърпал на скалите след теб. О, това, каза Амприс, разбирайки сега. Носехме тези глупави стари костюми, като част от преструвките ни, но те бяха твърде дълги и ужасно пречеха най-неподходящите дрехи. Съгласи се канцлерът. Очите му я наблюдаваха като похлопак. Така че аз свалих моята, но Исраил шрика запази своята. Аз съм по-добър катерач от нея. Затова се изкачих първа до перваза, за да мога да я издърпам след мен. Тя знае, че съм по-силен» и каза, че ще бъде по-лесно за мен да й помогна по този начин, отколкото да я подсиля отзад. Разбирам. И отново, вие направихте това по заповед на Шрика Ами, Амприс, се намръщи, опитвайки се да си спомни. Да, или може би аз съм го предложил и тя се е съгласила. Знам само, че не искахме да се връщаме. Щяхме да се скрием от лорд Фазминт. Ка размаха език и двамата с Амприс и гевид го погледнаха. Той кимна нетърпеливо. Продължи. Гавейт се поклони. Сега Амприс за. Но ако лорд Фазминт казва, че съм накарал Израел да се изкачи по скалите, това не е така, каза той горещо. Той беше твърде далеч от планината, за да види всичко, което се случи. Той не можеше да чуе какво се говори. Искахме да избягаме от него, така че бързахме твърде бързо. Шрика започна да се катери сама над Перваза. Без да чака да й помогна. Не видях как се подхлъзна, но изведнъж падна. Ако не бях, тя спря задъхана и близо до сълзи, преживявайки отново ужаса от този момент в съзнанието си. Да, канцлерът се намеси. Ако не беше какво? Ако не я бях хванал за крака, тя щеше да прескочи перваза и може би щеше да бъде убита. Когато припадна, помислих, че е мъртва. Сълзите задушаваха гласа на Амприс. И тя вече не можеше да ги удържа. Имам Москар, слуга, сир, каза Гавейт в бърза крачка. Увихме я в одеяло и той започна да я носи надолу по планината. Това е всичко, което се случи. Никой не е виновен. Подхлъзна се Амприс. Подуши и облиза сълзите, които задушаваха муцуната й. Ако лорд Фазминт иска да обвини някого, нека е той, че ни е последвал. Тишина, отсече Гавейт. Вие сте тук за да дадете отчет за себе си, а не да обвинявате по-добрите от вас, от леглото Израил стенеше. Изведнъж Ка се изстреля от стола си и забърза към нея. Той се наведе над нея и я погали, докато и мърмореше. Амприс призова Израел. Амприс се затича към нея, избягвайки канцлерите, сграбчвайки я за рамото. Израил лежеше свита между гнездото си от възглавници, гледайки цвета на прах под превръзката на лявото си слепоочие ръцете и ръцете й бяха натъртени и ожулени. Зелените й очи бяха натежали от наркотици, но тя се усмихна, когато видя Амприс да се струпва до каас. Амприс прошепна тя отново и се опита да протегне ръката си. Амприс щеше да се приближи, за да докосне пръстите й, но каас грабчи рамото й, задържайки я назад. Трябва да си починеш безценни, каза той с наситен от емоции и глас. Връщай се да спиш, Изра го погледна, мигаше бавно, зелените й очи бяха замъглени и мрачни. Чух те да говориш. Не се сърди. Не чаках тя да ми помогне. Не си свалих халата като нея. Настояваше ме очите. На Израел бяха затворени. Аз съм виновен, промърмори тя и заспа. Ка се наведе над нея и духна нежно през тръпчинката на ухото й, после се изправи и застана, загледа на Фамприс. Този път тя срещна погледа му без страх. Той я е гледаше сякаш цяла вечност, преди нещо неопределимо да се измести в дълбините на блестящите му сини очи. Виждаме, каза той. Много добре. Като се обърна от леглото, той си тръгна. Амврос направи крачка след него. Мога ли да остана с нея, сър? Ка спря в средата и погледна назад. Това е което тя би желала. Той тръгна и стражите му побързаха да му отворят вратите. Във външната всекидневна се надигна приглушена суматоха, когато дамите скочиха на крака и задаваха въпроси. Лекарят се върна в леглото на Израил и вратите бяха затворени, за да се изключи шумът. Гевейт застана върху пурпурния килим и помаха на Амприс, който се присъедини към него. Верен, както винаги, промърмори той. Вие бяхте добър спътник на Шрикаа, въпреки целия ужас, който причинихте. Амприс се засмя. Но не е достатъчно да си просто последовател, увещава я той. Прави всичко, което предлага и се съгласява с плановете си. Шрика е твърдоглава и буйна. Тя наистина тича с много лека юзда и в преданата си любов към нея, Ка може би е бил твърде снисходителен. Мисля, че имаш здрав разум в главата на Рун. А ти? Може би сто години са изминали между тях, но в този момент Анприс се чувства в пълно съгласие с канцлера. Така мисля, лорд Гавейт, каза тя. Време е и двамата да пораснете малко. Свободата на Тас Чуненхал отминава. Амприс запуши ушите й. Не искаше да чуе какво казва, но в същото време знаеше, че е прав. Това беше плашещо, но нараняванията на Израел също бяха плашещи. Лорд Фазминт няма никакво влияние върху Шрика, а Лейди ленит много малко, продължи Гавейт. Ти, от друга страна, си най-интимният ти спътник. И въпреки че си млад, вярвам, че можеш да използваш здравия разум, когато става въпрос за тези приключения. Убеди към повече предпазливост, към по-безопасни приключения, но тя казва какво ще правим. Така ли, Лорд, Гавици избърса езика. Тя ли мисли за всичко? Ам присрещна мъдрия си поглед и не можа да излъже. Тя неохотно поклати глава. Ах, каза той значи ме разбираш. Той се обърна да си върви, а Амприс погледна от него към лекаря, който обикаляше из Израил. Тя избяга след Гавейт. Моля ви, милорд, ще умре ли? Хеме ме той. Спря неохотно и вдигна ручея си, когато разбра, че тя стиска ръкава му. Амприс го освободи и отстъпи назад. Моля те, никой нищо не ми казва. Не разбира се, че няма да умре има щупено ребро и болезнени порязвания и ожулвания. Според лекаря, красотата й няма да бъде помрачена от тези наранявания циничните. Очи на гавейто мекнаха за миг и той потупа Ампри по главата. Плачеш за шрика, малката? Аманда избърса очи, прекалено замаяна от облегчение, за да говори. Ах, каза той, тонът му е странен. В целия императорски двор, кой го е грижа повече от полуопитомен Аарон? Наистина, императорската дъщеря, избра добре теб, мъниче. Вярвам, че тя винаги ще помни стойността ти. Разбира се, герб. Не го разбираха. Сякаш говореше с скрит смисъл на думите си. Винаги ще бъда нейн приятел. Винаги. И тя моя. Обещахме. Ах той! Отново потопа главата й. Остани с нея, мъниче. Викате всеки път, когато се събуди. Израил се възстановил много бързо, докато всички я разглезили и донесли подаръци в знак на своите добри пожелания. Кая посещаваше два пъти дневно. Лорд Фазминт и Лейди Ленит бяха изгонени от болничната стая и Израел злорадстваше над това. Те бяха освободени от моята служба, каза тя. Сигурен съм в това. Не мислиш ли така, Амприс? О, надявам се. Досадни са и двамата. Тази надежда се оказа неоснователна но лекарите препоръчаха Израил да бъде освободена от уроците и отговорностите си до лятото, за да се осигури пълно възстановяване на тялото и духа. Така Лейди Ленит получи разрешение да посети семейството си. Лорд Фазминт остана в двора, но без възложени задължения. Когато Израел е достатъчно добре да пътува, Ка се връща в императорския дворец в Вир. По това време, пъпките започват да набъбват в дворцовите градини като предвестници на пролета всички разговори бяха фокусирани върху предстоящия фестивал. Дамите в двора ставаха разсеяни и глупави, пренебрегвайки задълженията си и кикотейки се на най-малката провокация. Посланиците довели нови жени в Ка, които направили своя избор, а останалите изпратили в земите му. Амприс и Исраил бягаха на свобода, скитаха се из двореца, спазваха часовете, които избираха, ядяха каквото си искаха, правеха каквото си искаха. Те нямаха рутина, никакви уроци, никой, който да им попречи да се забавляват. Суби, старата бавачка на келтите, мърмореше и се опитваше да наложи ред, но те само и се присмиваха. Методите на лекарите явно са проработили. Израил не само оздравял без недостатък, но и разцъфнал. Тя порасна няколко сантиметра през пролета и цветът и придоби нов блясък, който даде на красотата и намек за предстояща зрялост. Тя беше на възраст, в която повечето подрастващи женски стават недодялани и невъзможни. Но Исраил остана грациозен, строен и прекрасен. Гласът й стана по-мелодичен от всякога. Наклонът на челюстта й, блясъкът на зъбите й, блясъкът на очите й, извивката на гърлото й задържаха погледа на всеки, който я виждаше. Новите придворни, като я зърнали, често губели нишката на разговорите си по-възрастните придворни я гледаха с познаващи погледи, мърморейки зад феновете си. Шрика растеше. Но нито Израел, нито Амприс бяха готови да признаят това. Те имаха тези последни няколко месеца свобода, като че ли Тас Чуненхъл и цялата му магия бяха удължени и бяха решени да се възползват максимално от нея. Те играеха по-силно от всякога, кикотеха се и се шегуваха с всички в двореца с изключение на Каа и канцлера Гавейт дори по-малките канцлери и министри не бяха освободени. Посетители с по-малко значение откриха неприятни изненади в леглата си. Топлата вода мистериозно била прекъсната от всички камери за къпане за цял ден. Съпругите намирали горчива сол в десертите си, защото шегаджиите я заменили с подсладител в кухните. Лорд Фазминт откри черви в чашата си за пиене и експлодиращ прах в кърпите си. Странна, Извънземна музика била пусната в спалнята му посред нощ, което му създавало кошмари. Майордомото на двореца, което отговаряше за огромните и сложни приготовления за сахраза, живееше в агонизиращ страх, че шегаджиите ще саботират банкетите и ще съсипят живота му. Оплакванията се разпространиха в двореца, но никой не посмя да поиска наказание. Самият Каа, смътно съзнавайки, че Израел е намислил значителни пакости, просто отбеляза, че е прекрасно, че се чувства толкова енергична. Следователно, нищо не можеше да се направи, за да я спре, и всички се молеха, че тя скоро ще се умори от тези игри и да ги остави на мира. Тогава Лейди Зорал пристигна в двора и шегите спряха. Амприс и Исраил лежали лениво на сянка близо до градинския басейн един ден, когато Амприс чул суматоха отвътре. Тя се изправи и слушаше. Пристигнаха още нови кандидати за Съпружеския съд, каза тя с нетърпение. Искаш ли да отидеш и да ги видиш? Израил се обърна на една страна и протегна ръка през окото й. Не, каза тя, звучайки отекчено. Спи ми се. Може ли да си вървя? Исраил вдигна ръката й достатъчно, за да изстреля Амприс с раздразнен поглед. Защо те е грижа за тях? Новите жени винаги са глупави. Те се обличат и носят твърде много парфюм всичко, което могат да направят, е да се кикотят и да се взират в огледалата. Искам да видя с какво са облечени. Искам да видя бижутата им, каза Амприс. Исраил промълви езика си и не каза нищо. Аманда се взираше в нея за момент. Изра беше в странно настроение през целия ден, кисел и мързелив. Всичко, което искаше да направи, беше да лежи до басейна, а на Амприс и беше скучно. Всичко, дори да се взираш в изискани придворни дами, е за предпочитане пред това. Моля. Това. Попита инженер. Да, да, върви, каза Израел с раздразнение. Поне тогава ще бъдеш тиха, а аз ще мога да дремна в мир. Думите й бяха нелюбезни, защото Амприс не й говореше. Амприс обаче го оставя да отмине и се оттегля преди Израел да успее да промени решението си. Тя препускаше през лоджията и нейната приветлива сянка, след това влезе през отворените врати в дългата галерия. Краката й не издаваха никакъв звук по полираните каменни подове и тя побърза да настигне придворните, които се бяха събрали в главната зала, за да наблюдават официалното пристигане и представяне на тази последна партида имперски булки. Амприс си проправи път с лакът през тълпата, а зрителите неохотно и направиха път, за да стигне до предната част, където можеше да вижда безпрепятствено. През последния месец Амприс внезапно се беше издигнала на височина, растейки недодялана и не се чувстваше комфортно с променящото се тяло. Тя се чувстваше непохватна, когато никога преди не беше била толкова непохватна. Ръцете и краката й не й принадлежаха. Тя беше надраснала дрехите си два пъти, което накара Соби да мърмори за цената и притеснението от заменките. И тя беше гладна през цялото време постоянно жадуваше месо, което не й беше позволено. Лейди Ленит каза, че е станала твърде голяма. Чувствайки се грозна и все по-стеснителна, Амприс понякога се притесняваше, че Изра ще я изпрати далеч, защото се е променила толкова много. Сега тя внимавала да не се доближава твърде много до най-важните придворни или да стои твърде близо до килима, простиращ се от главния вход на трона на Кас. Тя пренебрегна шепота на онези, които не одобряваха нейното публично появяване, когато Израел не присъстваше, за да я командва. Въпреки това, предстоящото представяне на булките създаде обща атмосфера на вълнение, която скоро засенчи присъствието на Амприс. Залата беше пълна с шепот и спекулации. И както винаги Амприс се наслаждаваше на гледането и слушането тя не разбираше защо Израел иска да пропусне забавлението. Новите пролетни модни тенденции сред дамите диктуват по-пълно размах в полите на дворцовите рокли, създавайки ъглова линия в гърба, която напълно скрива опашките им и прави горните им тела да изглеждат тънки и дълги. Амприс харесва новия стил, въпреки че е благодарна, че не трябва да се облича по такъв начин. Залата миришеше на ароматни бели цветя, любимите на каас – а на заден план свиреше мека музика. След това прозвучаха церемониални камбанки и влезе процесия от певци в зелени на метала, хвърляйки цветни листенца, докато идваха. Зад тях вървяха булките забулени и облечени в спиращи дъха одежди. Всяка жена е придружавана от нейния спонсориран посланик в пълна съдебна униформа. Един по един те бяха доведени до подножието на трона. Една страница произнасяше името на всяка дама и посланникът и разкри пред Ка. Тя се поклони ниско и поднесе малък подарък, след което се изправи с зачервени и наведени очи, докато Ка я наблюдаваше. Дока стоеше министър с екран с данни за кръвни линии и семейни истории, постоянно мърморейки информация на суверена. Ка никога не избърза с избора си, позволявайки на очакването да изпълни залата, докато всички гледаха без дъх. Всички булки бяха тук в резултат на дълги и деликатни преговори, които продължиха през цялата година. Въпреки това, тези, които лично са избрани от Каа днес, ще останат в двора с върховното положение на любима съпруга. Всеки от тях ще бъде специално ухажван от Каа през следващите няколко седмици с наближаването на фестивала. А в специалния ден малцината фаворитки ще отидат в свещената стая за излюпване, за да снесат яйцата си. Тези, които не се усмихнат днес, ще бъдат отведени далеч от двора, завинаги да живеят разглезен, уединен живот, но далеч от Ка и е неговия кръг. Последната булка беше представена и разкрита. Колективът а Ах се надигна от наблюдаващите придворни. Лейди Зорал, обяви посланникът, и тя се поклони на Каа. Дори Амприс си пое защото Зорал беше прекрасен. Зелена кожа с деликатна косна структура и грациозни движения. Тя притежаваше големи, наклонени очи с екзотичен нюанс на аметист. Докато Каа се взираше в нея, тя протегна ручия си над скъпоценната си яка и той се изчерви с подходящ нюанс на деликатно лилаво. Лейди Зорал е наскоро пораснала сир, каза посланикът. Тя ви моли да приемете този знак на нейната преданост. Каа се изправи на крака. Знак на голяма чест и се усмихна на дамата. Той взе подаръка и със собствената си ръка, като накара зрителите да ахнат и да се побутнат един друг. Погледът му никога не напускаше сладкото лице на дамата. «Ние сме щастливи», каза той, и отново се изчерви. Като взе ръката й, той я отведе без предупреждение. Той не си направи труда да освободи придворните, да се сбогува с посланиците или да хвърли дори втори поглед на другите невести, които стояха поразени от овиснали ручейчета. Зашеметена тишина изпълни залата – а след като Ка изчезна с новия си любимец, се надигна силен шум. Добре, каза един придворен близо до Амприс. Ами. Наистина, съгласи се друг. Виждал ли си я някога равна? Тя почти съперничи на красотата на Шри Каас. Почти смея да твърдя, че тя го надминава. Амврос не дочака да чуе нищо повече. Избухвайки в новините, тя се втурнала обратно в градината, за да разкаже на Израел всичко, което е видяла. О, тихо, каза Израел, все още отекчен и раздразнителен. Казах ви, че не ме е грижа за тези същества. Всяка година има нов фаворит. Не означава нищо. Но Лейди Зорал е красива, каза Амприс във възторг. Какъв цвят? Всички говорят за нея. И Каа не можа да откъсне поглед от нея. Тя наистина е екзотична. Тя се изчервява лилаво, не индиго, лилаво, Израил. Се изправи и заплю езика си с отвращение. Никога не съм чувал за нещо толкова глупаво. Кой може да бъде очарован от това, но съвпада с цвета на очите й. Тя е различна. Израел потъмня. Колко различно? Сякаш нищо не е виждано. Всички. Не се интересувам от мнението на съда, каза рязко Израел. Наистина ли е красива? Той въздъхна и кимна. Спираща дъха, странна светлина се появи в очите на Израел. По-красива от мен. БСП не предвиди този въпрос. Тя се поколеба, предупредена твърде късно от потъмняващия рил на Израел. Е, тя е различна, каза тя несръчно. Както казахте, никой не може да бъде по-красив от теб, Израел, каза Амприс от лоялност. Все още, трудно е да се обясни. Тя се движи като се плъзга по водата. Когато пораснеш, ти също ще. Също, Изра, каза в суматоха скачайки на крака. Тя ритна възглавниците си в басейна, където те се клатеха и плуваха като тлъсти, кърваво-червени водни цветове. Също няма. Как смееш да я сравняваш с мен? Не това имах предвид, каза Ам присна бързо, опитвайки се да предотврати идващото гневно избухване. Опитвах се да обясня, че тя. Не искам да говоря повече за нея, каза Израел. Кое е по-добре? Една дама, която ходи като нея, плъзгаща се по вода или аз, когато са ме сравнявали с лекотата на летен бриз. Вие, разбира се, ти си великолепна, каза Амприс, опитвайки се да я успокои. В края на краищата, ти си със златна кожа и тя е само. Какво? Израел. Поиска. Какъв е нейният цвят? Синьо. Зелено, каза Амприс и зачака. Очите на Израил се разшириха, после се стесниха. Тя наклони глава на една страна. Зелено, Попита. Самодоволно. Амприс кимна. Зелено. Израел триумфира. Най-често срещаният нюанс. Тогава тя е нищо в сравнение с мен. Нищо. Е, не, но нейната комбинация е поразителна, каза Амприс. Фу, каза Израел, отхвърляйки тази дребнавост. Поразителните комбинации избледняват. След година няма да е нищо необичайно. Дори се обзалагам, че е променила рифа си. За да придобие такъв оттенък, Амприс ахна в шок. Ще се осмели ли? О, да, тя ще го направи, каза Израил с цялата мъдрост на това, че е едновременно по-стара и по-истънчена. Чувал съм как говорят жените. Има толкова много конкуренция между булките, за да бъдат избрани като любими, че ще направят всичко, ще се подчинят на всяка процедура, за да подобрят външния си вид. Когато баща ми разбере, Шел ще бъде заточена по-бързо, отколкото може да мигне. Изглеждаше жалко за Амприс, защото Лейди Зорал наистина беше красива, но нямаше намерение да го каже на Израел. Почти избухването беше предотвратено и Амприс нямаше да рискува още един. Хайде! Израил! Сграбчи ръката на Амприс и заедно избягаха от градината. Къде отиваме? Попита Амприс, като внимаваше да не изпревари Израел. На друго място да мисля. Трябва ми план. Какъв план? Искам да изиграя върховната шега и имам нужда от вдъхновение. Амприс не можеше да се сдържи да не въздъхне. Не играхме ли достатъчно шеги? Но това ще бъде върховно, каза Израил с зелените си очи, светещи. Фазминд вече дори не е забавен за гледане, каза Амприс, отекчен от идеята. Той просто крещи и ручият му става червен. Няма да се занимаваме с фазмайнт каза Израел с презрение. Кой тогава? Израел се засмя и накара Амприс да спре зад издълбан каменен стълб. Тя сложи пръст между ноздрите си в знак на предупреждение и се огледа наоколо, за да се увери, че никой няма да чуе. Лейди Зорал, прошепна тя. Какво? Не изглеждайте толкова шокирани. Тя е перфектната мишена, но но тя е булка. Фестивалът идва. Да, това не е ли перфектно? Никой няма да очаква да се заяждаме с нея, но това е грубо. Израел се втренчи в нея. Амприс, на моя страна ли си или на нейна? Твоята, разбира се. Спрете да възразявате. Искам да измисля нещо, което да я отблъсне. Но ако тя е новата, тихо, ще я направим мистерична и глупава. Шел моли да бъде отпратена. Ще бъде чудесно. Амприс не хареса това, което чу. Тя погледна приятеля си смутено искаш да кажеш, че само защото Лейди Зорал е красива, искаш да я изгониш от двора, не искаш тя да ти е съперник по външен вид, за това ли? Исраил Рил е разграбен. Как смееш да ми говориш така? Нямате право да ме разпитвате, ам пристрепна, но не отстъпи. Тогава кой ще го направи, ако аз не го направя? Вие сте на нейна страна, каза Израел възмущение. Ти я харесваш повече от мен? Разбира се, че не. Не мога, каза Ампир. Просто ако се заяждаш с нея, я правиш важна. А ти си Шрика, а тя е само съпруга. Не трябва ли да си мил, ако? Махни се от мен, каза разгневен Израел. Ти се обърна срещу мен. Мислиш, че греша, няма да ми помогнеш. Тогава отиди при нея, ако това искаш. Тръгвай, но, Израел. Израил и се нахвърлил сляпо и пропуснал. Съскайки, Шрика се отдръпна от тамприс и избяга. Оставяйки Амприс да се взира след нея в ужас. Вие спорите с Шрика. Това, каза Асенов град отзад. Лош си, Амприс се обърна към старата бавачка, чиято козина миришеше на прах за почистване и възраст. Подслушвали сте ни. Чух достатъчно. Фрустрацията се надигна в Амприс. Не я разбирам. Тя не трябва да ревнува от Зорал. Глупаво е. Нищо не е глупаво, когато си млада и пораснала. Шокиран. Амприс се втренчи с широко отворени очи в стария келт. Тя не расте. Не още. Времето идва. Тя все още не е на възраст, за да има яйца, но тя чувства поривите на фестивала тази година. Обърква тя. Тя все още не разбира какво чувства, но следващата година или последващата ще го направи. Тогава ще е по-добре. Не чувствам никакви пориви, каза Амприс. Но докато говореше, тя се чудеше, защото беше много по-голяма от преди, и по-нетърпелива. Понякога я е болеше и се чувстваше неспокойна. Това порастване ли беше? Фестивалът е просто време да се облечете в луксозни дрехи и да се забавлявате, настоя тя. Суби оголи по жълтелите си зъби. Това е така, защото вие не сте. Е, радвам се. Ако трябва да изпадаш в пристъпи, да крещиш на хората и да мразиш всички, по-добре да съм Арун и никога да не порасна, каза Амприс. Не виждам защо трябва да се държи по този начин. Суби малко побутна Амприс. Иди да я намериш. Поиграй си с нея. Направи я е щастлива отново. Този гняв ще отмине. Тя вече не иска да ми бъде приятелка. Тя ми е досана. Не с теб. От това, което чувства. Направи я е щастлива, Амприс. Това е твоя отговорност. Подпирайки ушите си, Амприс се мъчеше да накара Суби да разбере, че нещата не са толкова прости. Исраил се държеше като непознат и Амприс не мислеше, че може да я достигне. Съгласен съм с нея. Играйте нейните игри, каза Суби, сякаш можеше да чете мислите на Амприс. Остави я да тича на свобода, не я спирай в това, което иска да прави. Амприс примигна. Винаги съм казвал, че трябва да има правила. Това е последната и пролет, за да бъде тачун, каза Суби. Когато тя стане възрастна, всичко ще бъде различно. Но, тичай след нея сега и свири това, което тя иска. Не е твоя работа да бъдеш нейн водач или съвест. Това беше точно обратното наказаното от канцлера Гавейт. Амприс не си направи труда да се опита да го оправи. Това, което имаше значение, беше, че Израел беше ядосан на нея. Съветът на Субис имаше смисъл и скоро Амприс тичаше през двореца, за да я настигне и да се опита отново да бъде верният, безспорен спътник, който Израил искаше тя да бъде. Глава 14. Израил не се виждаше. Може да е отишла навсякъде в огромния дворцов комплекс. Тя беше умела да следва старите коридори, да се промъква по пътищата на слугите и да избягва почти всеки, който искаше да я намери. Но тя не могла да се скрие от Амприс, която проследила Миризмата и от двора на съпругите през главната обществена част и по протежение на старата зала която водела към оригиналните структури, където сега се извършвали реставрационни работи. Роби от всички раси изковавани, изрязвани, издялани и полирани в непрестанна какофония, прекъсвани от крещящи инструкции от надзорниците и архитектите. Районът миришеше на боя, на метал и пот на работник. Тънък слой бел прах покриваше всичко. Два специализирани строителни робота работеха самостоятелно, като повдигаха подпорни гради, и запояваха болтове на място. Но Амприс видял линия от мъртви роботи, подредени в купчина за изхвърляне по протежение на една стена. Не беше изненадана. Повечето машини като тази бяха остарели и не работеха добре. Ваите, особено Каа, предпочитали ръчния труд. Тя осигурява специално качество на всичко, което се изгражда. Наистина, процесът на реставрация изглежда изисква големи количества квалифицирана ръчна изработка, тъй като Амприз вижда такива работници навсякъде. В момента по-голямата част от работата е съсредоточена върху това, което е било оригиналната тронна зала. Докато минаваше покрай нея, ам призърна огромна зала, голяма колкото залата за аудиенции, която се използва в момента, скелета изпълниха тронната зала от пода до тавана, а работниците се тълпяха нагоре-надолу с кофи и инструменти. Мазачи и резбари се наведоха на самия връх на скелето с рамене прегърбени срещу сводестите гради, заети с възстановяването на тавана в предишното му великолепие. На разстояние от скелето, Миал, балансиран на високи кокили с подгъвчива опашка, стърчаща зад него за баланс, умело нанасеше златен лист върху деликатните листа, издълбани в стенен панел. Седми архитект стоеше в центъра на стаята, облечен в бялото на метало на професията си, и сочеше към холографска схема, докато обясняваше нещо на втора, седма в художествен пояс. Двамата спореха яростно, често забиваха пръсти в холо, изображението или правеха жестове на тавана далеч над главата. Израел не беше там. Кихайки срещу пръха, Ампри забърза. Трудно е да се проследи пътят на Израел през строителната зона. Химически и строителни миризми покриваха аромата на Израел и нам Амприс му беше трудно да си представи защо Шрика биха дошли в такава мръсна, и шумна част на двореца. Тя зави за тъгъла и видя Израел да стои до стълб, обвит с капков плат. Шрика частично е обърнала гръб на Амприс и не е видяла нейния подход. Израил се мръщеше в далечината, а зелените й очи носеха дълбоко нещастие. Спомняйки си какво беше казала Суби, Амприс се приближи до нея и се гушна в гърба на ручия и с обикновена обич. Съжалявам, каза Амприс. Не бях прав да споря с теб. Моля те, прости ми. Израил и хвърли гневен поглед и се обърна. Тънкият и гръб беше твърд. Тъмният и цвят индиго. те, каза Амприс, нетърпелив да се реваншира. Ще направя всичко, което кажеш. Да измислим начин да съсипем щастието на Лейди Зоралс. Израел отново се обърна към нея. Не го казвай така, каза тя. Защо трябва да и съчувстваш? Не съм, каза Амприс, задържайки въздишка. Шет отново сгреши, но не беше сигурна как. Аз съм на твоя страна. Обещавам. Може да сложим боя в козметиката й и да й придадем странен цвят. Израил въздъхна и продължи напред, без да поглежда назад. Амприс се намръщи и търпеливо последва Израел. Израел не каза нищо, но това беше добре. Ако все още беше ядосана, щеше да нареди на Амприс да я напусне. Отне време на Израел да се охлади. Скоро тя отново щеше да бъде изпълнена с усмивки и пакости и всичко щеше да бъде наред. Колкото по-далеч вървяха, толкова по-чист и по-тих ставаше коридорът. Строителният шум избледня зад тях и остана само миризмата на чист полиран камък и нова мазилка. Облегчена, Амприс издуха ноздрите си, за да ги изчисти. По-нататък проходът завършваше с затворени врати под арка от облечен камък. Над него висеше надпис, който Амприс не можеше да прочете, Израил се спря и наклони глава назад, за да го погледне. Знанието е за мнозина, прочете тя на глас. Каква старомодна поговорка? Какъв език е това? Това, попита инженер. Вис, глупчо, но не мога да го прочета. Европа, каза Израел нетърпеливо преди 2000 години. Когато за първи път е построен този дворец, о, Амприс присви очи към буквите, но те не бяха по-дешифрирани от преди. 495 години, в третата династия на Връх, каза тих глас зад тях. Тогава този цитат е издълбан в камъка и е създадена библиотека, в която се съхраняват дворцовите записи. Амприс и Исраил се обърнаха и намериха там Мил спретнато опакован пакет в ръцете си. Амприс подуши и знаеше, че пакетът съдържа обяда му тя можеше да подуши плодов микс, хвърлен в лек винегрет, смесен с тораси и мед. Беше нисък, не по високо от рамото й, въпреки че беше възрастен. Имаше много изискана черна и сребриста козина, а около интелигентното му лице се носеше цяла сребърна грива, покрита с копринени кичури. Нещо будно и мило в черните му очи веднага накара Амприз да го хареса. Той носеше дългата си опашка, спретнато свита и прибрана към задните си крайници късите му наведени крака и мекият му корем го правеха да изглежда като учен. Израносеше високомерното си изражение, стоеше изправена и висока с високо вдигната глава. Зелените й очи блестяха от внезапно напрежение. Амприс я погледна и тихо застана между приятеля и и този непознат. Въпреки, че беше само миял и вероятно безобиден, Амприс открича сърцето и бие по-бързо едно беше да се разхождаш свободно из безопасните граници на новия дворец, с пазачи, разположени на вратите, за да осигурят ненатрапчива защита, а придворни и придружители винаги наблизо. Съвсем друго нещо беше да се впуснем тук, дълбоко в стария дворец, с неговите неизвестни агли, строителни работници, заключени секции, които бяха напълно разрушени и неизползвани, и липса на сигурност. Амприс осъзнава уязвимостта на Израел. Без придружители от какъвто и да е вид, Шрика имаха само Ампри като защита. Козината на врата на Амприс настръхна, и тя стоеше готова да защити приятеля си. Кой си ти? Това е въпрос, който се превърна в предизвикателство. Мил се усмихна по нежен, приятелски начин. Той не правеше никакви заплашителни ходове и изглеждаше, или не заинтересован от тяхната тревога. Бише моето име, каза той. Главен архивист на библиотеките и архивите, той каза отговора си на езика на шестите, а не на робски патла. Амприс мислеше, че само на Абиро е позволено да говори седми. Тя веднага се обиди. Поклони се, когато говориш, каза тя рязко. Вие ли говорите на езика на господарите си? Гледай надолу. Покажи уважение към Шрика. Тъмните очи на Бишап се разшириха. Той въздъхна леко и се поклони дълбоко на Израил. Простете ми, каза той с най-голямо уважение в тона си, въпреки че все още говореше седми. Шрика, която не разпознах. Никой не ни информира за официално посещение. Темпераментът на Амприс се разгорещи. Дълбоко в гърлото й долетя гърмящо ръмжене. Амприс. Каза. Израел в бърз укор. Спри това. Той е архивист и изследовател. Той има право да използва нашия език. Амприс примигна, чувствайки се едновременно подкопан и глупав. Защо? Израил дръпна езика си и Амприс наведе глава, оставяйки въпроса веднага да отпадне. Тя вече знаеше отговора. Биш можеше да говори седми, защото това беше позволено от сложността на съдебния протокол. Архивистите, каквито и да са били, очевидно са имали привилегии. Е, биш, каза Израил правейки всичко възможно, за да постигне високите тонове на скука, засегнати от толкова много придворни, дойдохме без предупреждение в неофициално качество. Какво ще ни покажете в архивите? Биш отново се поклони ниско. Шрика ме почита с присъствието на себе си и нейния златен домашен любимец. Разбира се, трябваше веднага да разпознае златната двойка с такава известност. За такава грешка, може ли да ми бъде простено? Що се отнася до архивите, цялата колекция е на разположение на имперските дъщери. Всичко може да се види, ако императорската дъщеря има време, Израил му направи достоен жест, а Амприс се мъчеше да сдържи кикотенето си. Тя знаеше колко много Израил обичаше да играе великата дама и този глупав мял вярваше на всяка частица от това. Амприс знаеше, че Изра ще позволи на Биж да говори скучните си лекции, докато турнето наистина започне. А след това ще се отдръпне и ще го остави да стои там, изглеждайки глупаво озадачен от това, как е обидил. Пристъпвайки около тях, Биш се приближи до вратите и изрече ясна заповед с кодирани думи. Над него проблесна светлина, която го сканираше. След това вратите се отключиха и бавно се отвориха. Биш побърза да влезе вътре и отново се поклони на Израил. Моля, влезте! Амприс срещна очите на Израил и видя злото да блести там. Тя отново се засмя. Не е ли скучен? Тя. Прошепна. Наистина ли ще влезеш? Израил примигна в тайния си поглед. Да, прошепна тя обратно. Искам идеи за следващия ни проект. Смяха се заедно. Моля, каза Биш. Ела вътре. Друга тревога докосна Амприс и тя дръпна ръкава на Израел. Безопасно ли е? Без пазачите си? Не бъди толкова предпазлива. Разбира се, че е безопасност, високо вдигната глава Израел влезе вътре. Амприсия последва и вратите се затвориха автоматично зад нея. Архивите бяха първата част от проекта за възстановяване, която трябваше да бъде завършена, каза Гордо Биш. Той кимна в стаята около тях. Тази основна зала за изложби и други две области са ремонтирани. Офисите ни са обновени, а екипът ми е заед с каталогизиране на невероятна колекция от стари материали. Ще ни отнеме години да подредим всичко. Страхотна възможност за учене се крие тук. Отначало Амприс се зачудила кога планират да запълнят тази празна стая. След това, докато Биш и Израил вървели, биш разговаряли и посочвали различни предмети на Шрикаа, тя осъзнала, че стаята трябва да е празна. Само това, което висеше на стените, имаше значение. Тя се огледа наоколо и си поедах Панел след панел от карти на съзвездията изобразявали различни населени светове в обширната ВИС империя. Въпреки политическите и граждански уроци, през които Амприс прозяваше, за първи път тя получи много ясно, нагледно разбиране за това колко огромни са ВИС холдингите. Отвъд панелите на съзвездията висяха холограми на планети, въртящи се във въздуха, очертани перфектно в мащаб, с континенти и океани, Плъзгащи се под облаците на атмосферата. Израел спря между две въртящи се планети и се засмя: Рогис 4 и Майнчепоп. Баща ми обича моя чип. Често говори за това. Той ми обеща, че когато порасна, ще мога да пътувам там. От всички разкази това е свят на спираща дъха красота, каза Биш приятно. Той погледна Амприс и посочи друга планета, малък, прашен кафяв свят, който се въртеше бавно, сякаш уморен. Тънка ивица вода обгражда екватора. Останалото е твърда земя. Родният свят на Арун, каза той тихо на Амприс, а черните му очи блестяха и бдяха. Изходната точка на расата ти, малко момче, стреснат, Амприс му се намръщи, а след това се загледа в планетата от любопитство. Това беше грозен свят, особено в сравнение с други с интересни континенти, оцветени в зелено между големи сини океани. Чудеше се какво ли е да живееш в такъв малък, кафяв свят и не можеше да си го представи и все пак арун беше произлязал от него нейните предци някога са ходили по земята и са дишали въздуха й идеята за това я е заинтригува за първи път тя можеше да си представи родния свят като истинско място как се нарича попита тя биш израел каза императивно преди да може да отговори искам да разгледам колекцията от бижута Баща ми ми е разказвал много за старите държавни бижута, но никога не съм ги виждал. Биж веднага и се поклони. Да, разбира се. Те са заключени в специални трезори на етаж под този. Да слезем долу, но докато говореше, той отново погледна Амприс и натисна един бутон на проектора под холограмата на планетата. Родната планета на Арун изчезна и на нейно място се появи гледка на открито небе, оцветена в перлено сив, оттенък с широки тревни площи, простиращи се под него. Горещ, сух вятър нахлу в лицето на Амприс и тя подуши смесено богатство от нови аромати. Горчивия, билков аромат на високата трева, горещата суха земя и животински аромат. Може би този на малък страшен гризач. Инстинктите в нея се задействаха автоматично. Устните й се насълзиха с непознато очакване. Носът и потрепна – като се настройваше, докато откриваше гризача, който гризеше корените на тревните стъбла. Тя се съсредоточи върху него, усещайки как мускулите й пулсират по гърба й. Беше плячка. Амприс. Израел. Заяви категорично. Да не си оглушал. Ела веднага. Стреснат и с чувство на дезориентация, Амприс се върна тук и сега. Биш натисна един бутон и пасищата изчезнаха, Оставяйки само въртящата се планета на мястото си. Амприс се намръщи от разочарование, усещайки, че купне да види повече. Ела, каза биш нежно към нея. Има и други неща, които мога да ти покажа. Отново последва Израил и биш. Този път по тясна спираловидна стълба, в по-тъмен, по-тесен район от малки изложбени зали, офиси и стаи за почистване, които държаха дълги маси, подредени с гниещи тъкани. И ръждясали артефакти. Те преминаха покрай библиотека, държаща витрини за свитъци, свързани томове, крехки ролки за ленти, дискове, запазени в ясни котии и безкрайни стелажи от кристали за данни на сиво. Главата на Амприс постоянно се въртеше, докато гледаше очарована от богатството на нещата тук. Тя очакваше Израел да спре във всеки един момент и да се върне обратно. В крайна сметка това беше играта. Но Биш все още говори за бижутата, описвайки ги и техните ярки истории, заедно с разкази за императорските личности, които са ги носили. Израил беше очарована, сякаш беше забравила шегата, която искаше да направи. Точно преди да стигнат до трезора, Биш спря и отвори врата, която разкри мрачна, сенчеста стая. Може би ще искате да погледнете вътре тук, каза той на Амприс по своя нежен начин. Очите му обаче се втренчиха в нея с интензивност която тя не разбираше. Какво има там? Израел. Попита рязко, нейният трил наполовина повдигнат. Защо ми пращате моите приятели там? Биш се обърна към Шрика и се поклони. Мислех, че ще й бъде интересно. Има информация за нейните хора. Защо Аарон трябва да се интересува от скъпоценностите, които един ден ще бъдат изключителна собственост на Шрика, Израил смъкна ручея си и хвърли на Амприс небрежен поглед на разрешение. «Влезте вътре и вижте историята си», каза тя и се обърна. В гласа й се долавеше подигравателна, почти презрителна нотка, докато говореше. Ампир нямаше нищо против. Тя знаеше, че нито една от расите на робите няма знаменита история и нищо не може да се сравни с развитата седма цивилизация и нейната слава. И все пак, може би имаше нещо толкова интересно, Колкото беше холограмата на пасищата. Послушно Ампри влезе в стаята. Отначало изглеждаше прашно и слабо осветено. Тя видя разхвърлена купчина неща на дългата маса. Въздъхна и се приближи, за да погледне снимките на стената. Някои от тях са автентични картини. Други са компютърно генерирани реконструкции. Тя видя портрети на Арун от всички възрасти и цветове, с дългите им очи, втренчени в нея от миналото. Имаше нещо необичайно в тях нещо, което тя не можеше да определи точно. Освен ако, изведнъж осъзна колко смели бяха очите им, колко свободни бяха. Те стояха изправени, без предчувствието за подчинение. Изглеждаха безстрашни и доволни. Една буца изпълваше гърлото й, душеше я преди да я погълне. Тя погледна други снимки, видя селища, градове и отделни къщи. Архитектурните стилове, Изглеждат прости квадрати и правоъгълници, кални тухли и мазилка, естествени заслони, функционални и ефективни, които са подходящи за пейзажа. Тя откри, че изучава една къща, която беше по-голяма и много по-сложна от останалите. Ниско до земята, тя обгражда двор и лоджия. Обикновен басейн с вода украсяваше двора, а рун младоци клекнали там сред глинени саксии с цветя. Виждаше издълбаните камъчета в ръцете на къпс и игралната дъска, с която си играеха. Една буца отново изпълни гърлото й. През целия си живот тя вярваше, че хората й са нищо. Хет така и не разбра, че някога са били отделени и независими от империята, със свой собствен начин на живот и свои обичаи.